Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни събираш и този следовет на молитвено събрание. Ние идваме тук с нашите нужди, нуждите на нашите близки, далечни, братя, сестри, роднини, вярващи, невярващи. Тичаме при Тебе за помощ, Господи. Идваме при Теб за бърза помощ. Много от нашите близки са болни, в утеснение, преследвани, измъчвани. Помогни ни, Господи, вярвам, че това е Твоя заповед, да започнем после молитва за тежко болните, за насилваните от бесовете, да бъдат развързани, освободени и царени, понеже волята Ти е да донесеш свобода и да пуснеш пленниците на свобода. Тия наши брати и сестри са пленени, измъчвани, тероризирани и ние те молиме, помогни ни така да се организираме, че постът и молитвите да бъдат угодни пред Тебе. Помогни ни да се смиряваме, Господи, защото такава е Твоята воля, на смирените даваш благодат и да бягаме от гордостта и високомерието, да не мислим високо за себе си, защото знаеме колко немощни и колко слаби сме. Господи, помилвай уния, които се молят за нас, помилвай уния, дори които ни хулят, помилвай уния, които ни мразят. Молиме Те, опази ни нас от омразата, да не влиза омраза в сърцата ни, но в сърцата ни, в душите ни, в духовете ни да царува Твоя Божествен мир. В църквената ни да царува мир. Слава да бъде на името Ти, молиме Те, Душе Святи, Ти да ръководиш това събрание. В името на Исус Те молиме. Амин. 356. Времето вече наближава. Наистина наближава много събития, вулкани, земетърси, политически борби. Времето вече наближава, Спас нас да се яви. Облечен голяма слава, идеш на облаци. Митело ни ще посрещне, как чуем кръвни глас. Слава Божий глас, душе песен та, слава наш чудный спас, Отец на вечность та, слава, аллилуйя, на милости. Ne očekujemo da go
Спирал, да вярва,
Душа
брата ми, той пази от грях и от плата. И сладък мир ми дава в шума на бурята, когато изпитания налитат върху мен, на милостта му чакам и съм блажен. Ославен Спасител и вечна камара, в него вълните укротява и езди бурята. На него уповавам во време на беда. Но щом го аз потърся, това ме сега. Ославен Спасител и вечна канара, в него аз хвърлям сред буря котвата и аз съм уверен, че той ще ме държи и че ще плувам с него на си вълни. В него хвърлям кота, часа на изпитня, той облаците пръска в смирява бездната. Тогав чрез вяра виждам за бурни океан, за мен приготвен славен и тихлиман. О, славен Спасител и вечна канара, в него аз хвърлям сред буря котвата и аз съм уверен, че той ще ме държи и че ще плувам с него на си вълни. Поговориме за това, което говорихме миналата събота сутринта. Чух, търся доброволци да застанат в пост и молитва. Търся доброволци за хора, които са нападани, демонизирани. И ние знаеме кои са тия хора, между нас има такива хора, за да бъдат освободени и развързани. Събраха се вече достатъчно хора. Сега трябва да си запишете тия имена, за които ще се молиме. Нали, аз знам, че всеки от вас ще предложи нужди на хора, които говориме за демонично натоварени, обладани хора. Първия човек, за който ще се молиме, е Кристина. Криси. Запишете си я, запомнете я. Вторият човек е още една Кристина на Теменушка и нейната сестра Емилия. Те също са обладани и са с диагнози шизофрения. Четвърта, петата сестра е Любомила. Тя също има проблеми, да се молиме, тя е между нас. Господ да я развърже, да я освободи, да я изцели. Шестият човек е Владимир. Също има проблеми, трябва да бъде развързан, освободен и целен. Седмият човек е Йордан, брат Йордан, който е парализиран на легло и като се молиме за Йордан, ще се молиме за целия му дом. Разбира се, има още много от други хора, за които имаме да се молиме. За Неделин да запишем. Осмия човек е има. Осмия човек е Гердин. Нали, вие го виждате. Тук молиме се за него, но явно има нещо демонично. Осмия. Деветия човек е Герган. Герган, той е от провинцията, майка му застава също в тоя верижен пост, деветия човек. Десетия човек е бащата на сестра Гергана, Неделин, който също от време на време става нещо с него.
Освен това има едно момиче, една сестра, Петя, която е лекарите, не могат да помогнат, вие знаете, на Теменушка. Но там проблема е първо да се молиме тя да предаде сърцето си на Исус, а след това и това заболяване, което е Анто, какво беше? Както и да е, лекарите не могат да помогнат, но Бог може. Нали? Аз съм свидетел на такива хора, които са и церени. Разбира се, има и други болни, които ще искат да се включат в тая група. Нали? Може, ако има такива, които има такива да, проблеми, кажи се. След това имам също автоимунно заболяване. Освен това, Марето, тук ли е Мария? Не. Мария иска да включим и нейния син Зарко. Но тук става въпрос само за такива, които са в такова тежко състояние. Ние иначе си имаме сега, като се молиме, той, който е в пост, като се молим за тия 12 души, не трябва да ги забравяме. Нали? Също мисля, че и на брат Иван, сина му има, проблем и дъщеря му. Кой беше? Ванка на... Човек? Да. Брат и сина ми. Дъщеря му. Дъщеря му. Ами, трябва да се направят тия, направете, запомнете ги, списъци, ги раздайте на хората. Разбира се, че когато се молите за тия 12 души, ще се молите и за останалите. Не е казано, че само за тях, но за тях трябва да се молим. И да постиме, за да може. Също, нали, 12-тия е Иво, сега на Антоанет не може да го включиме, защото Антоанет познава Бога, знае Бога, нали, не може да се молиме за... То е наясно, ходи на църква, освен това, аз го предупреждавам, че ако продължава да ходи при това, какъв беше там? Несторов. А? Вениамин Несторов. Несторов, той става съучастник. Той става съучастник в тая гнусна клевета по адрес на Света Богородица. Той става съучастник. И хора, които ходят там ние да се молиме, няма да има никакъв резултат. Когато чувате такъв проповедник, разберете, че това не е християнин. Сега, сигурно сте чували за Симеон Попов, голям проповедник, много известен. И аз като започнах да му отварям книгите вътре, един куп, объркани работи. Поставя неща, които не могат да не са библейски, не са верни. И ние като казваме, изфърлете тия книги от домовете си, вие не ни чуват. И сега, за да има резултат обаче, хората, за които се молиме, нали, трябва да си очистят домовете, трябва да си променят поведението и държанието, трябва да намалят телефоните. Искам да ви кажа, не обръщате внимание, но има откровение на една сестра, която от телефоните пълзат по ръцете им боболечки и други неща. Особено тая релаксираща музика, която редовно я има в телефоните и вие я слушате и се натоварвате, без да се усещат. А това аз съм предупреден преди 50 години, може би, че последно време църквата ще бъде атакувана от дановистите, окултистите с такава музика. Релаксираща музика, която отваря умовете на хората, за да приемат шаманите, да приемат окултистите, да приемат внушения такива, които ви пълнат главите, и това го правят масово младежите и ви им купувате тия телефони. Сега не ме разбирате криво, че трябва да унищожим телефоните, нали, говорете по телефоните. Но тая релаксираща музика е и в предаването на Благовест Белев. Ако искате ми вярвайте. Тая релаксираща музика се пуска нарочно в... и човека се настройва и задремва и почва да гълта неща, които не трябва да се говорят и не трябва да се чуват. Освен това, огледайте си къщите и свърлете някои неща. Ето сега днес, аз и толкова време Симеон Попов съм го... Некой ми е натрупал в дома 5-6 книги на Симеон Попов. А съм иземали от дома книгите на Валентина, монахина Валентина от Карловския манастир.
която описва, нали, мъченическата смърт на най-различни свещеници около 9 септември, как се ги убивали, как се ги измъчвали. Книгите, явно някой си влиза дома, изнася си, внася си, ми внал 5-6 книги на Симеон Попов. И 5-6 книги на добрите зидари, масоните. Аз такава книга не съм купувал. Масоните, аз съм наясно с масоните. Те са продали душите си, за да станат царе и господари на тая земя. И стават. И стават царе, и макар че, нали, чувал съм, когато сме се молили за такива хора, макар че много не ми вярват, за този случай, нали, дойде един брат, кавички, една вечер у нас, дойде у нас, в 6 часа вечерта и започнахме разговор до 6 часа сутринта. Имах усещането, че цела нощ съм се препирал и съм разговарял лично с Сатана. Такива доводи, такива срещу църквата, срещу християните, срещу... не можете да си представите. И накрая ми даде една брошура за добрите зидари, аз я скъсах на парчета и я пърлих в кофта за буклук. И той каза, само за това дело, което направи, ще направим да онемееш. Но след един или два месеца ми извикаха в един апартамент, паметник Левски, да се моля за един човек, който е онемял, и се оказа, че е той. Той човек умря в страшна мизерия, нали, Бог да го прости, изповядваше, че вярва, но Бог му помагал, когато той открадне, друг човек да хванат и да го обвинат. Когато направи някакво зло, Бог толкова много го обичал, нали, че друг плащал цената за неговите грехове. И тогава, нали, аз имах такова откровение. Масони не изцерявам. И ние сме свидетели, с Димчо отиваме в една парализирана жена в Кюстендил. Мъжът изповяда пред нас, че е масон. И тя си лежи парализирана. Сега той е болен. И, нали, обаждат ни се там, каква беше тази Кюстендил, Пиданка, който е тежко болен, прежълтял е, нали, ние сме задължени да се молим за всички човеци, защото така казва Словото, и брат Христо веднага ще реагира, нали, че пише, че трябва да се молим за всички човеци, но Господ казва, франкмасони не изцерявам, а адвокати и съдии не изцерявам. Запомнете адвокати, ако има тук. Адвокати и съди не изцерявам. И отивам, викат ме да, за една среща, да се молим за един адвокат, който има такива епилептични припадъци. Аз отидах на тази среща и се оказва, че майка му адвокатка и той адвокат. И аз им казвам, можете ли да обещаете, че отнес на там ще защитавате, ще говорите пред съда само истината. Ще говорите истина, защото Бог е истина. Тя се изсмя, вика, та да стигнем до просиш като яга. Адвокат, който говори истина, той няма да спечели никакво дело. И как няма да спечели? Викам, доколкото знам, Алеко Константинов е бил адвокат и е говорил само истината в съда и защищавал само сиромаси. Е, да, ма е стигнал до просиката. Ма не е стигнал, щом е ходил до Чикаго и назад и имал пари да си плати билети и да се върне. Абе, Бог ще ви благослови, бе, защищавайте истината, говорете в съда правдата и истината. Не можеме. Тогава, вика брат Петре, нема да се молиме за сина ми. Говоря ви го тука пред Бога. Това, срещата ни беше в Свети Александър Нев. Тогава, нема да се молим за сина ми. И сина ми ще припада, но ще говори неистини, ще говори лъжи. И затова има хора, и затова да, нали, да не ми се сърде, когато ви казвам, нема да се моля за всички човечи, защото за съди и адвокати нема да се, за франк масони няма да се моля. Ще се моля за франк масон, който се е покаял, който дойде и каже, отричам се
от тая идеология. За световно господство, те да са господари на света. И така ще се молиме за тия хора, но вземете и вие мерки и очистете домовете си, ако искате да има резултат. Ако искате да има резултат, така че Димчо ще ги запиш, ти си ги записал, нали, там на телефона, напечатете ги, разпространете ги тия 12 души, да се молим за тях. Работата е сериозна, когато сте моли... Господ, като види, че застане после молитва. Сега имах един сън тая нощ и мисля, че за това се отнася, че тъпчаме един чувал, нали, един голям чувал, колкото един блок, и отгоре аз трябва да го вържа, вързвам го. Той е чувал с едни връзки, стегам здраво. След това има още едни връзки, но те са толкова малки, че не могат да се вързат. И ги вързах, някакви малко ги вързах. И казвам, айде да дигаме чувала нагоре, да се закачи за небето този чувал. Почваме да го дигаме, той се изправя, закача се, но пада и се отвърза. Не е вързан както трябва. Тоест, аз си мислех да не говоря сега тук за тия работи, но трябва да се говори, а вързването е това. Да очистим домовете си. Защото това не е само изцелението. Сега тук, когато говорим за тия неща, аз ви казвам колко, да не говоря тук, колко свидетелства имам. У нас дойде една сина от Панагюрище, която беше обладана, доведе я, ако не се лъжа, майката на Митко Царски, и като се молехме, аз имах видение, на гърдите една червена петолъчка и до нея един мъж, облечен като летец, също с червена петолъчка. И аз си казах, викам, сама си изтълкува и видението. И тя каза на сестрата, дай ми чантата. Тя й даде чантата, взема партийния билет, скъса го пред мене, даде го на сестрата, хвърли го кофта за буклук, помолихме се и тя не беше спала не знам колко седмици. Я мъчи този дял. И след 5 минути заспа. Заспа там в хола. И си отиде жива и здрава и Господ я освободи. Димчо ще ви каже, той е свидетел, един летец от Доброславци, така търпереше, главата му търпее, Паркинсон. Медицината заявява, че Паркинсона не е излечим, защото цялата двигателна система, нервите и мозъчните клетки са мъртви. Медицината не може да помогне. И аз го попитам, не може ти като летец да не си бил член на тая партия? Еми да, член съм бил. И в това време, докато ние говориме, дъщеря му, ама не знам къде са партийните билети, дъщеря му бъркна там в някаква шкафче, извади два билета, един е член на БКП, един е член на БСП. Значи има две партии, едната е в Перник, може би знаете, на БКП. Тя си удържава БКП. И тя замяна ножици големи и тя, той, тя пръс, нарезе ги на парчета, събра ги, оп. И на следващата събота седи на първия ред един мъж и вика, ей, ама ти мен не ме ли познаваш? Ма кой беше ти? Ма гледай бе, ма нема го Паркинсон, ма крумай ти ли си? Ма аз съм бе. Трябва да направим тая крачка. Ако си криете партийните билети, не може да се служи на двама господари, разберете ме. Не може да се служи. Сега искам и друго да ви кажа, при Белев чух професор Цвиленов е написал една книга «Дяволът». И в тази книга «Дяволът» той чете. Само това чух. Най-големата победа на дявола е, нали, установяването на свободното проповядване на Евангелието по времето на Константин Велики. Това било най-големата победа на дявола. Когато вече се прекратява гонението на християните и християните може да проповядват свободно Евангелието. И религията става, нали,
държавна религията. Това е най-големата победа на дявола. И тия книги, като влезнат в домовете ви, носят проклети. Да ме чуе професора какво говори. Какво говори? А коя е най-голямата, според него, победа на Господ? Това, което казва покойния български патриарх Кирил. Най-голямата победа, според него, е Октомврийската революция, която 17-та година отприщи духовността в Русия и целия съветски съюз. Отприщи духовността. Така ли? Единият професор, другият е патриарх. Нито на това трябва да вярваш, нито на това не трябва да вярваш. Свети Константин и Елена. Тук е имало събор, сердикийски събор. От целия свят са дошли тук 350 епископи. И това той счита, че това е най-големата победа на дявола. Когато Константин Велики е разрешил и освободил религията. Дявола е победил. И тогава се е вмъкнала, нали, мъкнали са иконите, други работи се вмъкнали. Като влезе тази книга в дома ви, вие ставате съучастници. Аз ви казвам, нямам нищо против него, като човек нищо не ми е направил, но много отдавна, 91-92 година на конференциите религия или вероучение или религия, той проповяда същите хитрости. Децата да четат Библията, но да не вярват в Бога. Това съм го чул от него. Да четат, но да не вярват. Защото те като четат Библията ще бъдат подтикнати да бъдат патриоти. Да бъдат истински патриоти. Българските деца. Съжалявам, че трябва да ви кажа тия неща, но има и други книги, които трябва да ги свърлите от домовете си, ако искате. А и тия таблети. Внимайте с тая музика. Много приятна музика. Мил, мил. И тия котета и за лека нощ и мечети и така нататък ви приспиват и през нощта се чудите, защо сънувате кошмари. Това нещо за тая релаксираща музика е известно на църквата още в първите векове. И затова църквата е забранила всякакви инструменти вътре в църквата. Всякакви инструменти. Има ли инструменти в православната църква? Не, няма. Защото тия инструменти много хитро може да се използват. И те знаят, светиите от Африка, какво правят магиосите. Ако някой не знае, да прочете книгата на Хенри Форд, той пише за така наречената теникийна музика. Теникийната музика се използва от бесовете и от Сатана в Африка и е завладял цяла Америка и сега завладява църквите в България. Ломбуркът, тропът, и още нещо. Трябва да ги говорим тия неща. Ръкопляскането. Нали? Виждате сигурно по телевизор. Николай, какво беше? Марков. А? Ники Марков. Пляскайте. По-силно. Пляскайте. По-силно. По-възрастните. Помните ли кога се пляскаше? На партийните събрания. Помните ли старите хора? На събранията на БКП. Какво е това? Какво е това? Контрол. Има един вид, такъв, съжалявам, че разказвам вицове в църквата. По време на комунизма Варна се казваше град Сталин. И един пътник заспал и отива кондуктора и му казва: другарю, айде, гара Сталин. Той скача и почва: Сталин, Сталин! Бе, чакаме, гара Сталин, бе! А аз съм го видял това.
И затова, когато ме награждаваха единствената в завода някаква златна значка, юбилейна значка, дали там 23-ма бригадири се надигнаха срещу мен и казаха, той не заслужава тази златна значка. Защо? И те казват, той не ходи на събранията. И началника на цеха пише, Петър Велев не ходи на събрания. Защо да хода на събрания? Като отидат на събрания, като почват да пляскат Сталин, Тито Сталин Димитров. Тито Сталин Димитров. Нема спиран. После махнаха Тито, подгониха го. Само, айде, Сталин и Димитров. После, като почват да пляскат, нема спиране. И всички гледат кога партийният секретар ще спре да пляска. Иначе всичко ръкопляска. Какво е това? Контрол! Разберете го това. Ники Марков установява контрол с това пляскане. Нека ме чуе. И не пляскайте. Обърни се наляво и кажи на съседа си. И ние отиваме с Димитър Куличев тук в до Петър Берон, там на СДС имаше някакъв клуб. Обадиха се от Дупница, ако не се лъжа, едно момиче обладано, пищи, докараха го родителите, то пищи. Какво се е случило, бе? Бех на евангелизация. И евангелизаторът каза, обърни се сега наляво и сложи ръката си на съседа си и кажи, всички болестни, злини, чисти духове напустете този човек. И ти, и аз го направих. И какво стана? Ми накачулиха ме. И сега ме мачкат. Сега са на краката ми, сега са на главата ми, сега са на рамото ми. И ние с Куличев, може би цел час се молиме. В името на Исус. Друго, какво си правила? Ходила ли си на врачка? Ходила съм. Викала ли си духове? Викали сме духове. Ученичка беше. Мисля, че беше от Конгрешанска църква, така че после Куличев каза, че се оправила добре, момичето се оправило. От едно посягане всички болестни, злини, чисти духове напуснете. Това правят недоучените евангелизат. Те не знаят какво правят, но те знаят, контролират. Също така, мога ли да имам амин? И ти казваш амин, без да знаеш за какво казваш амин. А той може да казва някаква ерес, нещо неверно. И ти казваш амин. И ти си залепена вече. Затова внимавайте, разсъждавайте. Ако е за истина, казва и амин. Ако не е истина, мълчи. Но това се практикува от окултистите, запомнете го. Това се практикува от Кашпировски. Контрол. И вие попадате под този контрол и след това сте вързани с тия ръкопляскани. Пляскайте на Господ. Има ли такова нещо? Има ли некои от апостолите в Посланията да е писал пляскайте на Господ? Ама там Давид е пляскал, Давид играл, Давид скачал, играл ръченица, не знам кой играл. Давид играл, ама не в Светая Светих. И не в църквата. Разберете ме. Нема да стане така. Защо? Защо там ви е приятно да пляскате, да скачате, да се кълчите и така нататък за момичетата. Обаче за всичко Руснака казва, за все надо платите. Руския проповедник там. Той го слуша, руски проповедници. За все надо платите. И за да има резултат, трябва да си събудим. И да се разбереме къде отиваме. Сега тая седмица е такава страстната седмица, където трябва да се смиряваме, трябва да плачеме, трябва да викаме за греховете си, трябва да се молиме, ако искаме да имаме резултат. Место да танцуваме, да пляскаме, да се легавиме. Вие виждате в православната църква какво става през тия дни. Макар че евангелистите ги осъждат, клеветят, най-важното – да се смирим, да наведем глави, да се смирим и да разберем, че сме загубени без
Господ без Неговата кръв и без Неговата жертва. Добре, запомнихте ли ги кои са хората? Тимчо, запиши ги. И след това трябва да се запишат на няколко листчета там тия хора. Разбира се, че освен тия 10, 12 души трябва да има, има и други, които имат проблеми. Павел Теодора, Павел. А, още двама има. Павел на Теодора и Павел, който идва тук между нас. Павел, сега, той е Павел, е кръгъл сирак. Ние не знаем, ето не се интересуваме. Зна ли някой как живее този човек? Има ли пенсия? Има ли какво да се препитава? Верно, неговия баща е бил бодигард на Тодор Живков. Обаче баща му е починал, майка му е починала и той е сам. И идва между нас, ако му дадем нещичко, той, Павел, трябва да го да видим и къде живее, как живее, какво е състоянието му. Ето тия хора трябва да ги издириме и да се грижиме за тях, или както тия казват, да ги обгрижваме, да видим къде са тия хора. Аз хода при него, хода при него, при Павел Лъчев, за него говориме. Жена му е забранила да влизат при него. Е, да, ме допуска. Ама теб те пуска. Хода при него, ходили сме с нея да пазаруваме от Калфата, от други места, както и да е. Налегло и не става. Еми, налегло е, ма да го каже тук Панчо, нашия Панталей, защото той е напънал да си прави операция на кръста по същия начин. Аз му говорих на Павел, не се подлагай на тия операции. Не, Димче ще ми каже, какво говориш той. Сега Бог ми откри, че ще ми направят три операции, след това аз тръгвам по целия свят да благовествам, ще проповядвам. Голема работа, а бе, не се подлагай на тази операция, бе, момче. Можеш ли да ходиш? Мога. Ето, при мене си дошъл, ходиш, идваш, къде си тръгнал? Ама не, не ми е удобно, боли ме, и мен ме болят много работа. Ако тръгнеш по къла на лекарите, те си вършат работа. Не, не ме разбирайте криво, че аз съм против медицината, ама ето, брат Пейо го знаете, нали? Той имаше същото като това, е тук имам аз на веждата, нали ме виждат? Една, как им казват тия? А? Бемка на български. Брат Петю, аз отивам да се оперирам. Отиде и умре. Пео. Отиде, оперираха го и докосна го някъде мозъка и си отиде. Абе, нека ти седи, бе, не се разправи. Народът казва, не те ли сърби, не се чеши. Ама, те искат, да. Аз като ходих да си за очилата, нали, за колата, лекарката ви. О, тия работи веднага ще ги махнем, ще ти направим, вика, очите такива, каквито си бил, когато си бил млад. Вика, малко не ви вярвам, че точно такива ще ги направите, но след като мога да чета сега без очила, а не ми пипайте очите. Не ми пипайте. Ама ти имаш на двете очи, вика, какво беше това? Перде. Пердета. А викам, какви пердета? Знаеш ли кога са ми казали на мен, че имам перде? Преди 30 години. Преди 30 години, когато отидах да си взема очила за колата, ми казаха, трябва да имаш пердета, трябва да ги оперираме. Преди 30 години се имам пердета. И щом отида за докторите, трябва да ти оперираме пердета. Аз мисля, че за да имаш пердене, трябва да може да четеш, трябва да ти е размазана буквата. Но, моята лекарка казва, тебе Господ си се занимава, той те лекува, няма да се разправя. Кажи се, трябва. Кажи. Във връзка бях на едно молитвено събрание и пастира, имаше болен човек, и пастира каза всеки от мястото си да протегне ръка, без да я слага на болен. Да. Да се молиме за тоя болен. Това допустимо ли е? Ами, можеш да протегнеш ръка, но да не слагаш ръката си на главата на болния. Да.
Отдалече ли? Да, отдалече може, така може да кажеш. Може така да си дигнеш ръцете. Но не полагай ръце върху него. Защото не са един и двама случаите, които са пострадали. Ето го Панчо е между вас. Той, нали, тази му каза, че той има такава дарба да полага ръце и след това не може да се отърве. Защото за да положиш ръце, този човек трябва да се покае. Той трябва да изповяда греховете си. Защото ако не изповяда греховете си, този демон ще те удари, отиваш на чужда територия. И тук този стих в 1 Тимотея 2 глава, молете за всички човеци, той се отнася да се молиш, но за изгонване на бесове. Той не се отнася за изгонване. Защото тия, които изгонват бесове, трябва да имат власт. А тия, които са опитали да гонат, ето това момиче от полага ръце и казва всички нечисти духове да напуснат този човек. И те напускат и влизат в нея. С Димитър Количев един час сме се разправили с това момиче. И то пищи, на главата ми са, на гърба ми, на краката ми са. Отричай се, отричай, къде ходи? И не може те. Хората си ходят, грешат, ходят по спиритични сеанси и после дойдат тук и ти полагаш ръце на тях. Изповядване на греховете, изповед, изповед. Това мирен договор, не го подценявайте. Не го подценявайте, по него вижте къде се намирате, изповядайте и тогава вече може да полагаме ръце. Може да полагаме ръце. Нали, аз пострадах на времето, 90-та година, 92-та ли беше, Величко Велев, една жена болна от рак. Моля ти се, брат Петър, моля ти да положиш ръце, да... И аз полагам ръце и усетих как този демон влиза в ръката ми. Тук ми се поди цялата ръка. Айде молете си за такъв човек. Кой е виновен? Аз съм виновен. Аз нито попитах ти, изневерявал ли си на мъжести, имаш ли аборти? Пред каква си ти? Комунистка ли си? Християнка ли си? Полагам ръце да изпълна желанието на Величко Велев. Същото ми е казал брат Павел Игнатов. Брат Павле, ето тук е един болен. Квартал Христо Ботев, носът го вика, болен от рак. Господ каза брат Павел да положи ръце и аз вика, полагам ръка върху човека, почвам да се моля, като ми се наду, вика ръката, като ми се наду палеца, отивам в Пирогов и те казват, не могат да открият нищо. Правят ми изследване и той вика, нещо става, може би ще се наложи да ти отречем палеца. И аз вика, в Пирогов изплаках, Господи, защо ще ми режат палеца? Какво сгреших? Ти питали ме да полагаш ръце на този безбожник за изцелението. Питали ме. А те са го излагали тия. Има откровение брат Павел да положи ръка. Разбирате ли какво става? И от тогава вика, не смея да полагам ръце. Моля се обаче от така отстърна. Добре, днеска е Лазаров ден. И е редно да прочетеме за възкресението на мъртвия Лазар. Имах тая възможност да посетя Кипър и да видя мястото, където е живял възкресения Лазар. Там се намира и неговите мощи. За съжаление, братята, които ме заведаха, се присмяха там и казах, а, кой знае откъде са намерили тия кокали, са ги наредили, вика тук. Кръстени със Святия Дух, братя 50-ни. Кой знае откъде са ги намерили тия кокали и са казали, че са на Лазар. В Лурд има тялото на Бернандета. Има на снимката, те са снимали, нали има я в книжката. Както си е заспала, така и се виждат ногтите, ръцете, тялото и стои в Лурд. Как? Божия работа. Нали вярваме в един жив Бог? Не може 2000 години костите на Лазар да се останат. Ма може. Намират кости. Има снимки на великани в Италия, ако не се лъжа, Димчо ги има тия. В Италия на огромни великани хората са като мравки пред тях. Костите им намират, кости там затрупани от вулканите от 5000 години, не от 2000. А и самото възкресение, как така стана?
Как стана възкресението? Тялото смърди. Тялото вони. Господи, мирише. Лазаре, излезван. Откъде се взема кръвта? На този Лазар, дето кръвта беше изгнила вече. Нямаше кръв. Откъде дойде така? Ами ние си мислиме, че защото на мене един пастир ми каза, абе, какво ще ми говори за кръвта на Исус? Бе? Исус още не беше, вика, разпънат. Кръвта му си беше в него. Ама викам, ти Исус Христос го мислиш като тебе ли, че е със способностите на тебе и мене ли? Ма той е Бог, бе, той е Божия син, бе. Ма той е Божия син, ще направи кръв колкото си иска. Откъде е взема тази кръв? Абе, това теб ли ще ти обяснява откъде е взема? Земал и казва, това е моята кръв, който не пие от нея, няма дял с мен. Пак ти по-натам прави какво си знаеш. Откъде си взема тази кръв сега? И така, да прочетем 11 глава от Евангелието според Йоанна. Имаше един болен човек, Лазар от Витания, селото на Мария и сестра и Марта. А Мария, чийто брат Лазар бе болен, беше тази, която помаза Господа с миро и изтри нозете му с косата си. Сестрите изпратиха да му кажат, Господи, ето този, който обичаше болен. Като чу това, Исус рече, тази болест не е за умиране, а за Божия слава, за да се прослави чрез нея Божият син. А Исус обичаше Марта и сестра й, както и Лазар. Когато чу, че Лазар е болен, той престоя още 2 дена на мястото, където се намираш. След това рече на учениците си, да отидеме пак в Юдея. Учениците му попитаха, учителю, тъкмо сега юдеите искаха с камъни да те убият, пак и там отиваш. Исус отговори, нали денят има 12 часа, който ходи денем не се препъва. Защото вижда светлината на този свят. А който ходи нощем, препъва се, защото светлината не е у него. Като каза това, и после добави, Лазар, нашият приятел, е заспал, но аз отивам да го събудя. Учениците му рекоха, Господи, ако е заспал, ще оздравее. Исус беше казал за смъртта му, а те помислиха, че говори за обикновен сън. Тогава Исус им рече, открито, Лазар умря, но аз се радвам за вас, че ме нямаше там, за да повярвате, нека обаче отидем при него. Тогава Тома, което означава близнак, каза на другите ученици, да отидеме и ние да умрем с него. Когато пристигна в Витания, Исус разбра, че Лазар от 4 дена вече е в гроба. А Витания беше близо до Йерусалим на около 15 стадия. Много юдеи бяха дошли при Марта и Мария, за да ги утешат за загубата на техния брат. Като чу, че Исус идва, Марта го посрещна, а Мария седеше вкъщи. Тогава Марта каза на Исус, Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Но и сега зная, че каквото и да поискаш от Бога, Бог ще ти го даде. Исус и рече, брат ти ще възкръсне. Марта му каза, зная, че ще възкръсне при възкресението в последния ден. Исус и рече, аз съм възкресението и животът, който вярва в мен и дори и да умре, ще оживее. Всеки, който живее и вярва в мене, няма да умре. За вечни времена вярваш ли в това? Тя му отговори, да, Господи, аз вярвам, че ти си идващият на света, Христос, Божият син. Като каза това, тя отиде да повика с кришум сестра си Мария, с думите, учителят и тук и те вика. Том чу, тя стана бързо и тръгна към него. Исус още не бе дошъл в селото, а стоеше на мястото, където го бе посрещала Марта. Юдеите, които бяха с нея вкъщи и утешаваха, като видяха, че Марта стана бързо и излезе, тръгнаха след нея, защото мислеха, че отива на гроба да плаче там.
А Мария дойде на мястото, където стоеше Исус, видя го, падна при нозето му и рече: Господи, ако ти беше тук, брат ми нямаше да умре. Когато Исус видя как тя плаче и как дошлите с нея, дои плачеха с нея, юдеи плачеха, обзето душевен смут, развълнувано рече: Где сте го положили? Казаха му: Господи, ела и виж. Исус се просълзи. Тогава юдеите възкликнаха: Гледай, колко го е обичал! Някой пък от тях казаха: Не можеш ли този, който отвори очите на слепеца, да направи така, че и Лазар да не умре? Все още дълбоко смутен Исус дойде при гроба. Това беше пещера с привален към нея камък. Исус каза: Отместете камъка. Марта, сестрата на умрелия, му каза: Господи, вече мирише, защото от 4 дена е мъртъв. Исус и рече: Не ти ли казах, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Тогава отместиха камъка от пещерата, където лежеше умрелият. А Исус дигна очи нагоре и рече: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз зная, че ти винаги ме слушаш, но това казах заради народа, който стои наоколо, за да повярва, че ти си ме изпратил. И тези думи извика със силен глас: Лазаре, излез вън! И умрелият излезе с повити ръце и нозе в погребални повивки, а лицето му бе увито с кърпа. Исус им каза: Разповите го и го оздавете да ходи. Тогава много от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха това, което извърши Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им разказаха какво извърши Исус. Затова първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казаха: Какво да правим? Този човек върши много чудеса. Ако го оставим така, всички ще повярват в него. Тогава ще дойдат римляните и ще разорят храма и народа. Но един от тях, Каяфа, който през онази година беше първосвещеник, им рече: Вие нищо не разбирате, нито осъзнавате, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да загине. Това обаче той каза не от себе си, но като първосвещеник. През онази година предсказа, че Исус ще умре за народа. И то не само за народа, но и за да събере заедно разпръснатите Божии деца. И от този ден те се сговориха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше открито между юдеите, а оттам отиде в една местност близо до пустината, в един град, наричан Ефраим. Там той остана с учениците си. Наближаваше юдейската Пасха и много хора от цялата страна отиваха в Йерусалим преди Пасха, за да се очистят. Тогава търсеха Исуса и както стояха в храма, разговаряха помежду си: Как ми се струва, дали той няма да дойде на празника? А първосвещениците и фарисеите бяха издали заповед: Всеки, който разбере къде е той, да съобщи, за да го заловят. Амин. Така може да се. Ние миналия път говорихме за богаташа, който каза на Аврам: Не очи, Аврам, ако некои възкъсна от мъртви, те ще повярват. Повярваха ли? Не повярват. Вместо да повярват, събраха се на съвещание и решиха да го хванат и да го умъртвят. Да го хванат и да го умъртвят. И тук няма нужда да спориме, да говориме, нали, че чудесата не винаги правят вяра. Но много, пиши тук, много от юдеите, които беха дошли да утешават Марта и Мария, какво стана с тях, като видяха? Повярваха. Едни повярваха, затова чудесата са за изпитания. На едни за спасение, а на други за осъждение. Господ ще ги попита тия фарисеи в съдния ден: Защо не си замислихте? Защо не си замислих кой може да възкреси мъртъв човек?
А малко преди това беше и царил един слепороден. И те, същите фарисеи, казаха на слепородения: ти целият в грехове си роден, нас ли ще не учиш? Ние знаме, че той човек е грешен. Дали е грешен, аз не знам. Едно знам, че бех сляп, сега виждам. А от века не се е чуло някой да отвори очите на слеп човек. И може ли грешен човек да направи това? Може ли? Но те беха заслепени от своята гордост. Гордостта на ревността на техната най-права религия. Най-правата им религия. Исус научава, че Лазар е болен. Той знае всичко. Той знае какво ще стане, как ще стане. Той не е човек като мен и тебе, за да е ограничен в знанието, в мислите, в сетивата. Той знае. И защо си забави два дни? Защото ако беше там и беше го възкресил веднага, днешните противници какво щеха да кажат? А, той е бил в клинична смърт. Той е бил в кома и Исус го е събудил. Ама когато ги попитаме, има ли такъв случай, когато Бог изцели Здравка Петров от Паркинсон, нейната лекарка ме повика да отида от тях. И тя ми обяснява, че при това заболяване медицината го чита за неизлечимо, защото цялата двигателна система, нервите и мозъка на двигателна система са мъртви. И те не могат да бъдат по никакъв начин регенерирани и възкресени. Как стана възкресението на... И аз се попитах: вярвате ли Бога? Да. Имате ли Евангелие? Имам. Може ли да ми дадете Евангелието? Да. Прочетете 11 глава от Йоанна. Дайте да прочетем 11 глава. Доктор Кръстева, можете ли вие на един от моргата, който 4 дни е в гроба и вече мирише, е, вие ще го опазите да не мирише, там ще го балсамират. Можете ли вие научната медицина да го съживите? Не можеме. Ама Исус може. И тя пак: ама как става това? Ама викам, аз не знам как става, бе. Аз не съм Господ. Аз вярвам, че става, защото Исус е Бог. И той като каже, той е човек да живее 1000 години, той ще живее. Както сега паси, нали, моли ли му, вика, паси. Идва времето, когато човеци ще живеят вечно, вика. Като почнат да пътуват из космоса, вика, така казва Айнщайн, и вече няма да умираме. Верно е, че ще има, идва времето, когато човеците ще живеят вечно. Но какво ще стане? Ще се променят клетките. Мъртвите клетки ще станат вечно живи. А един брат пастир ми казва един ден, като говорихме за Лазар, и той: Лазар не е възкръснал. А викам, ти чуваш ли сами, ти пастир ли си? Лазар, вика, не е възкръснал. Лазар е, вика, оживял. Какво искаш да кажеш? Ако Лазар беше възкръснал, той нямаше да умре, а щеше да живее вечно. А Лазар е оживял и после е умрял. И защо го казваш това? За да понижиш това дело, което Господ ти извърши. Така е, ми, той е оживял и събудил се. Оживял. Вярата е на Марта. И сега знам, че ако поискаш нещо от Отца, той ще ти даде. Какво значи това? Господи, аз вярвам, че ти може да го възкресиш. Това означава тия думи. И тогава Исус си казва: да, Исус, Лазар ще възкръсне. И до тук и беше вярата. А, да, да, ще възкръсне, ама във възкресение на мъртвите. Във възкресение на мъртвите. Какво става в нашите сърца и умове? Идва вяра. И когато Господ каже, че това ще стане, ние почваме да се съмняваме. А, да, може би ще стане, ама некога ще. Некога ще стане. А трябва да го вярваме. Същата вяра има и... А тук ви обръщам внимание на това, защото тия пастири, които представляват глупости за Мария Магдалена, да си прочат 11 глава, а също и 12 глава. Какво пише в началото?
А Мария, чието брат бе болен, беше тази, която помаза Господ с миро и изтри нозете му с косата си. Каква Мария Магдалена? Ето го пише тук. Откъде измислихте Мария Магдалена? Да си говорите е така на Ишлеме. Прочетете си го това и вижте. И на следващата 12 глава също пише за Мария, която измила, помазала Исус и измила краката му с косата си. И така, Мария също. Господи, ако не беше, ако беше тук, брат ми не беше да умре. Но тук, нали, да обърнем внимание на това, че Исус се просълзи. И евреите казаха, виж колко го е обичал. Исус се просълзи, беше смутен от тая скърб на двете сестри. Душевен, обзето душевен смут, развълнувано рече, къде сте го положили? Господи, елай виж. Исус се просълзи. Ето Исус също може да се просълзи, може да плаче, може да се радва. Аз съм чувал такива проповедници, каза Исус никой не се е радвал. Не е вярно. Исус се е радвал. Исус се радва. Исус се радва, когато един човек повярва. Когато небето се радва, когато ангелите се радват, аз вярвам, че Исус се радва. Когато дойдоха апостолите, 70-те апостоли, му казах и бесовете се покоряват нам, там пише, че Исус се е възрадвал. Зарадвал се и казал, прославям те, Отче, Господи, на небето и земята, защото ти си укрил това от мъдреците и си го укрил, а си го разкрил на младенците. И видях Сатана да пада като светкавец. Как пада Сатана като светкавец? Защо пада? Защото Господ беше дал власт. Тук говорим и за полагането на ръце. Ако не ти е дал власт, Господи, не бързи да полага. Не ги вярвай тия евангелизатори. Обърни се надесно, сложи ръката на съседа си и кажи всички болестни, зли духове напуснете. Ще те ударат. Ще те ударат, ако не имаш тая власт. Ще те ударат и после няма да ти помогне този евангелизатор. Той ще си замине и ти ще се чудиш откъде ти е дошло. И затова ония, които страдат, да си направят сметка, дали не са полагали ръце върху демонизирани хора, дали не са полагали ръце, дали не са участвали в спиритични сеанси. Али аз съм ви казал, свидетел съм на професор Денев, той страдаше от подагра и аз бех от тях, бех отишъл да се молим, в Люлин живеше и по едно време неговата дъщеря Клементина, ученичка 9-ти час, 9-ти клас се привира към 9 часа. Клементина, къде ходиш? Къде си ходила? Тук бехме в беседката. И какво правихте в беседката? Ами викахме, вика духа на Хитлер. Абе, чуваш ли се какво говориш? Бе? Аз съм професор в Богословския факултет и дъщеря ми вика духа на Хитлер. Абе, ти не знаеш ли, че това? Ами татко ми поискахме да питаме дали ще има война в България. Майките, бащите не знаят какво правят децата им. Събират се и викат духове. И после, олеле, пред църквата Света Неделя на площадчето там, говорехме нещо за Бога. Един мъж дойде и каза, мога ли да ви попитам нещо, чувам, че говорите за Бога. Да, дъщеря ми е много зле. Ходихме при Ванга, Ванга каза, че ще се оправи, когато започне да живее полов живот, да се ожени и ще се оправи. Мъчат я разни духове, чува гласове и така нататък. И аз се обърнах към момичето и викам, и тя беше 10-ти клас, 9-10-ти клас ученичка. Искам да ми кажеш истината, за да се оправиш. Викахте ли духове? Ми да, викахме. Къде викахте духове? Ми събрахме се, вика ученички, са ученички и там имаше, вика, един обощар до училището. Той ходехме при него, той беше много добър човек. И ни разсмиваше там, разказваше ни вицове, но той почина. И ние решихме да го викаме, да си говориме пак с него. И бащата вика, ама какво си правила, бе? Разбирате ли, че родителите не знаят какво правят децата им? Събират се и викат духове на обощара, духове на тоя духа, на оня и после са натоварени. И момиченце, оттам ти е проблема. Нема да се оправиш, когато се ожениш. Сега трябва да се оправиш, да си покажеш. И като си покажеш, тоя дух ще те напусне. Тогава, когато човека изповяда грехи си, каже, съжалявам, сгреших,
Тогава можеш да полагаш сърце да гониш този дух. Но до тогава, докато той казва, нищо не съм направил, никакъв грех няма, няма да стане. Няма да стане. Човекът трябва да си изповяда греховете, да си признае грехи. И така продължаваме надолу. Къде сте го положили? Дойди и виж, това е обичайно явление. По това време не са закопавали мъртъвците в земята, а са ги слагали в пещери и тия пещери са ги зазидвали с камъни. Така беше поставено и тялото на Исус. И затова Исус каза, отвалете камъка. Тия камъни са много тежки и понякога е необходимо няколко души да го поместят. Но когато е станало възкресението на Исус, не е имало нужда от такива човеци, които да поместят камъка. Защото с една дума камъка е отвъркнал настрани. Отместете камъка. Исус се помоли и каза, благодаря ти, че ме слушаш, че ме чуваш. Аз знам, че ти винаги ме чуваш, винаги ме слушаш. Благодаря ти, Господи. Той е знаел, че Лазар ще стане. И някои казват, нали, Количев мисля, че казваше, ако не е казал Лазаре, ако беше казал излез ван, щеха всички мъртви там от пещерите да изскочат. Това е Исус, това е неговата власт. Това не е човек като мен и тебе с моите възможности и така да разсъждаваме. Откъде взема кръв, откъде взема това, откъде взема властта, негова цялата вселена е в негова власт. Каквото иска това прави. Лазаре, излез ван. И питам тия, които говорят, откъде взема Исус кръв, а откъде взема кръв на Лазар да се напълни кръвоносна система с 4-5 кг, па може би и повече кръв. Откъде се взема тая кръв? Ми взема се, защото той е творец на кръвта. Той твори кръвта. Той е творец, когато е бил сътворен Адам, чрез Исус е била сътворена кръвта и е карана във вените артериите на Адам тая кръв. Затова не се чудете и сега, когато се отслужва Господна, откъде ще си вземе кръв? Откъде има? Той е Бог. Той знае откъде. Той знае какво да направи. Лазар е излез вън. И Лазар излезна повит. Разповийте го и дайте му да яде. Какво значи дайте му да яде? Здрав е. Здрав е. Но тук има нещо, което много смущава хората, че Тома е казал да отидем и ние да умрем като него. И аз не мога да кажа защо го е казал. Да отидем и ние да умрем като него, та и ние да възкръснеме като Лазар. Но ако не умреме, наистина може тук да означава нещо друго. Ако не умреме за този свят, а ако стария човек нас не умре, няма и да възкръсне. Ако стария човек в вас не умре, ако ние продължаваме да си живеем по стария метод, на стария начин, да кълнем, да вършим безобразия, няма и да възкръснем. Трябва да умрем за този свят. Трябва да умрем като Лазар, не да умрем така като Лазар и да се размеришеме, но да умрем за този свят и тогава и ще възкръснем. Какъв е резултата от това възкресение? Мнозина юдеи повярваха и спасиха душите си, като видяха това чудо на възкресение. Те не можеха да не повярват, ако те бяха вярващи хора в Бога, че това не може да го направи човек. И повярваха, че Исус е Месията. Исус е пратеният Месия. Но други пък от юдеите побързаха да отидат да се подмажат на фарисеите и на първосвещениците и да им кажат, да им разкажат тая история с възкресението на мъртвия Лазар. Може би те са си въобразявали, че може би пък първосвещениците може да повярват, фарисеите може па и да повярват, като разберат за това чудо. А вижте те какво направи. Какво да правим, казаха фарисеите. Какво да правим? Ами повярвайте, бе, нечестивци. Този човек върши много чудеса. Ако го оставим така, всички ще повярват него. Тогава ще дойдат римляните и ще разорат и храма и народа. Няма да дойдат римляните.
няма да дойдат. Но един от тях, Каяфа, бидейки първосвещеник оная година, вие нищо не разбирате. Нито осъзнават. Вие нищо не разбирате. За нас по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да загине. Отколкото цял народ да загине. И той определи съдбата на Исус. По-добре Исус да умре. А той предсказа като първосвещеник, че това ще стане. И когато Исус разбра, научи за това решение на Синедриона, той знаеше това решение, той е бил там със своя дух, когато те са го решавали, отиде и се отдели в един град, наречен Ефраим, близо до пустинята. Пустинята е близо до Йерусалим, до Юдея, до Витлеем. Той беше в Юдея, тя е, мисля, че Лазар е на половин ден път до Витания. Отиде с учениците си и чакаше там да дойде Пасхата, на която Пасха или преди тая Пасха щеше да бъде извършено това убийство на Божия Син. Всичко това става, за да бъдем изпитани и ние. Вярваме ли в това? Вярваме ли, че Лазар е възкръснал? Или си мислиме, че това са приказки от 1001 нощ? Че това са неща, които са написани тук, за да заблуждават трудовите маси, работническата класа и трудовото селячество, да вярва на религиозните заблуди. На религиозните заблуди. Ако имате въпроси към историята с възкресението на Лазар, ви е направило нещо впечатление, може да го споделите, може да е за насърчение, ако някой си съмнява защо това стана така, това стана иначе. Може да го споделите, може да питате, може да кажете, може да се изкажете, може да свидетелствате. Ако имате някакво свидетелство, може също да свидетелствате. Сега казаха ми, пак се връщам за тия обладаните хора, обади ми се една жена и каза, че тя се включва в пост да се молим и за нейния син, който, нали, също е болен от нервно психично отклонение. Четах в БГ какво беше там информация за болните българи. 2/3 от децата в България имат психични отклонения. 2/3 от децата в България имат психични отклонения. Това е мнение. И се чудят какво да правят. Какво да правят. И даже някои читат, че някои имат психично отклонение, защото са повярвали в Бога и в църквата имало хора, които са натоварени, обладали, а те са дошли тук, защото търсят спасение, а тук не са намерили заболяването. И така, ако има някой от вас да свидетелства, имате думата. Ако има някой да пита, брат Христо, заповядай, аз ще седна малко с ваше разрешение. Казвам, брат Христо. Ние време с един брат разговаряхме за как идва вярата. Безспорно за мен, аз подавам само мнение, не го налагам, не го направвам. Вярата идва от слушане, слушаното от Христовото Слово. Тук може много да се разисква, но когато Исус, Господ Исус Христос говореше, пише на много места. Мнозина повярваха в Него. Обаче има, които не повярваха, макар да го слушат. А ето тук, като видяха вече чудото, мнозина юдеи повярваха. Сега ти имаш свидетел, първо който свидетел случай, един ден си пътувал във влака и с един воин го гледа, чете една Библия. И накратичко само се така, разговарял си с него и той казал, че повярвал, както видял, когато закарал там тъща си на, при, как беше този парень, който даде България? Питър Юнгрен. Питър Юнгрен, защото и аз бях там, на Питър Юнгрен, с трите му дъня бях. И то човек, оставя тя да иде там да слуша, па той се дал в градинката. Та имаше, той не знам, още има градинка там, зад мавзолея. И видял по едно време как един от колиска седал до него, се изправил. Така ли беше, брат Петър, или нещо да не сега? Така, да. А, така. Сега, аз цял живот си помня, като бях на едно от събранията му, след като не помня какво е говорил, но той беше евангелист, благовестител.
и как един висок млад човек ходи като прохождато бебе, така ходи, едва-едва, а до него една възраст жена държеше две патерици така дигнати горе и плачеше от радост. Това за цел живот ще го помня. Значи той след молитвата, нали, този млад човек е станал на основание вяра. А пък аз повярвам, като видях това чудо. И след това и той призова Питер Юрген, който е нещо станало, променило на него, да свидетелства, както казваш ти сега. Да стане и се наредиха една опашка, не знам колко дълга, пред двореца или там галерията, балкона, имаше издигнат. Балкона на двореца. Не, брат, аз съм запомнил, че имаше един подиум направен пред двореца. И оттам той проповядваше с микрофон и помня едно детенце, нарече по опашки, едно детенце отиде да каже, че е прочуло. И той, това съм го запомнил, touch my nose, touch my nose. И то докосна носа си, той се вече чува. До гостина съм. Това съм запомнил от неговите там, неговата евангелиционна проповед. Така че за мен вярата може да бъде от чудеса. Обаче има много условия. Докато слушането от Словото Божие ние трябва да се четем винаги и вярата се подява, защото вярата, ти съм чувал казва, че вярата не ускудява. И при мен се получава същото. Ако се остане така, без да внимаваме Словото, тя ще намалее. Трябва да си я поддържаме. И тази вяра е дошла от чудесата, обаче след това трябва да се потърси Бога със Словото. Това е моето мнение, което е. Има духовна война. Нали, скоро слушах Пламен Петров. Нали, ние много пъти сме говорили за това, аз го пиша в книгите, че проблем е опазването на изцеленето. Много хора получиха изцеление и го загубиха. А защо го загубиха? Защото не изпълнява това, което Исус предупреждава. Иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Аз съм свидетел на хора, които Павлина Барговска с рак на гениталите, с метастази по всички вътрешни органи. За един миг беше изцелена. За един миг. След две години тая жена разказва вицове против Бога. И Пламен работеха в една. Връща се на работното си място, изцелена, скача, играе ръченица. Не можеше да хода, играе ръченица дома след изцеленито. И свират, нали, по телевизията и тя скача, тази ръченица играе. И веднага на другия ден, ама на другия ден болестта се връща, рака се връща. И след два дена си завива. Закараха в Пирогов. Бог ми говори на мене и каза, има едно условие, ако направи това обещание, ще изцеля втори път. Въпреки, че е похулила Бог. Мъжа и каза, не може да направи това обещание. Обещанието беше крака и повече да не стъпи в църквата доктор Лом. Мъжа и беше заместник, директор на геоложки минни проучвания. Явно е бил голем комунист. Тя е ходила на доктор Лок, разказвала му историите си и той ги е предал на държавна сигурност. И той казал, не може да направи такова обещание. Не може да направи, ще ходи на доктор Лок. И когато каза, тя ми каза, не мога да направя това обещание. В момента, когато каза, не мога да направя това обещание, поша да пищи. Оле-ле, оле-ле, балки, корема това, оле-ле. И извикаха бърза помощ. Разказвал съм ви. Спрея сансьора, на 14-ти етаж живеят. Спрея сансьора, викам, ето Господ ми показа, че няма да има помощ в Пирогов. Направи това обещание, Бог да те изцели. Не мога да го направя. Прекачиха през покрива, през другия вход, закара в Пирогов и в 5 часа сутринта умря. Е това е, когато човек не може да си опази това, което Бог му е дал. Втория случай е доктор Сапка Шипкова, рак на белия дроб. От правителствената болница изписват и казват, ти си доктор, не можеш да те лъжем и остават ти 4-5 дни живота.
Извикаха ни, отидахме, молихме се. На другия ден Славка Шипкова тръгва от кръста до правителствената болница пеша. Отива болницата и професори. Кой да докара? Какво? Пеша дойдох. Не можеш да дойдеш, ти ще умреш в улице. Няма да умреш. Слагате там на скенера, рака и черно. 10 години, точно 10 години беше жива и здрава. И покани с сестра ми на гости. По случай нейното 10 години от изцеление. Отидахме, спомням си, даде някакъв кекс, беше направила кафенце. Започнахме да говориме за този, за онзи. Стана дума, че маршала на съветската авиация по Кришкини ми идвал на гости и аз си казах, знаеш ли какво направи този маршал? От работническо дело го попитаха, на какво се дължат вашите успехи на фронта. Значи той е имал към 56-7 победи, свалили към 56 самолети. И той отговаря с едно изречение. Моите успехи се дължат на един принцип. Надяваш се на Бога, а ти не грешиш. Няма да имаш проблем. Надяваш ли се на Бога и се пазиш от греха, няма да имаш проблем. И тя некак си, той вика е маршал, ама интелектуал, но вика е много беден. Много е беден интелектуал. Викам интелектуално, дали е беден не знам, обаче тая негова вяра го е пазила през цялото време, през цялата война. И е оцелел. А нейният генерал се разболява също от рак на белия дроб. И се обажда. Савке, абе ти какво направи, че оздравя? Абе ти много добре знаеш какво направи. Извиках там ели християни, молихме се на Бога и Бог ми цери. И Бог ми цери. Моли се на Бога и Бог ще цери. Ама аз вече го направих, ама не вярвам да има Бог. Генерал Шипков, командваш ракетните войски в България. И тогава не вика майор Николов и каза, как стана така, че един е оздравя, а другия умря? Как стана? Ти си магиосник. Абе викам, единия вярва и оздравява, другия не вярва и умира. Това е тайната. На кого се е молил? Той като молих се на Бога, ама не вярвам да има Бог. А на кой си се молил? Обаче, ето това е катастрофата на тия хора. Те живееха на един етаж с генерал Добри Джуров. На един етаж имаше две брати. Едната до асансьора и другата срещу асансьора. На този етаж в средата не имаше врата. И когато ние се молихме за Савка, тя каза, по-тихо вика, защото се чува от съседите, тук живее Добри Джуров, да не разбере, вика, че се молиме тук. Викам, не се бой, бе, Господ управлява Вселената. Ти умираш, стоиш, плаши се от и Добри Джуров, той е човек. И като излезахме на асансьора, тя каза на вратата, с надежда, може би, да чуе Добри Джуров, че Бог не я е царил. И каза, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. И ние се опулихме с сестра. До сега говореше, че Бог е изцелил, че лекарите казват, ти си едно чудо, ето стават и чудеса. Ти си едно свидетелство, че на този свят стават чудеса. За нас ти си чудо, ти не беше бел дроб. Как се появи това бел дроб? Откъде дойде това бел дроб? И това го говори пред нас там на трапезата и после вика, аз не съм
След 2-3 дни се обажда нейната помощничка, там, домашна помощничка, брат Петре, Савка е болна, молете се, много е зле, болестта се е върнала, има голяма криза и в събота аз станах и казах, брати и сестри, да се молим и за Савка Шипкова, преди 10 години Бог е изцерил от рак, но тя пред мене се отрече, каза, че никога не е била болна от рак. И вижте, това е една лъжа. Запомнете, никой човек няма да може да свърже името на Бог с лъжа. По никакъв начин. Господ няма да допусне, да се свързва името му с лъжа. И сестра ми идва, по-ма като сега, седеше от към стената на Болина Ливада, и аз ставам и казвам, брати и сестри, болестта на Савка Шипкова се е върнала. Моля ви се, от сърце ми моля да се помолим и отново да бъде изцелена. И сестра ми стана и каза, късно е, с нощ е починал. Толкова бързо Господ се отдръпна и дойдоха убийците и убих. Проблем е, че хората не могат да си опазят изцелените. Не могат. Не могат. Света ги завладява, връща се това, което Исус казва. Болестният дух, демона на рака отива, безводни пусти места, не намира покой, връща се, намира къщата. Пометена, празна. Как не можа Савка Шипкова и Павлина Барковска да дойдат те тука, защото ние тук се молихме за Павлина Барковска, когато и направиха химиотерапия и блокираха краката. И тук се молихме, и тя дойде тук, молихме се да дойде и да каже, Господ ми цели. Не намериха време. За всичко друго намериха време. И стигаме до ония 10-те прокажени. Защото си мислиме, че това няма значение. Само един се върна да отдаде слава на Бог. Не се ли очистиха 10-тимата? Къде са 9-тимата? Къде са 9-тимата? Къде са 9-тимата? Не се върна. Един се върна. То, дето се върна, той ще се отвърза. Къщата е празна. Защо е празна? Защото не се чете Божието Слово, не се общува, не се молиме, обланяваме се. Има един такъв мързел, е обхванал и мене и всички християни в България. Аз си спомням, горехме, когато бехме повярвали часове и се събираме тук. Тук сме седели до 1 часа, ама не от 4, а от 2. От 2 часа се събираме и до 1 през нощта, е тук сме стояли и сме се молили. И тук през нощта дойде един, който беше тръгнал да се самоубива, Димитър се казваше, Бог го изцерил, освободи го и него сега се изпълва Словото Божие. На всички им се доспа, това е, и на всички им се иска да пляскаме, да танцуваме, да се кълчиме, да си говориме за какво ли не, но Словото Божие. Полностане. Кажи, брат. Прощай, това си стрива, обаче като говориш за опазване на изцелението си, спогоих нещо. Даже 3 неща. Още в Буливера, като се събирахме, тогава ти изповедали, че са изцелени около 20 или 10, над, между 10 и 20 души от рак. Това е една първата, така е сега партия. И тогава се даде откровение. За мен ще кажа само какво помня, че да се молим за опазване на изцелението на тези хора. След това, като дойдохме тук, сега ти ще кажеш дали не бъркам нещо, на теб се даде. Да се молим за опазване на изцелението пак другата партия, която след това имаше пак на друга партия. Помнеш ли, че си се даде откровение да се молим за опазване на изцелението или не си спомнеш? Помна, защото аз съм свидетел, когато бехме на Болина Ливада, беше изцелена Митра от тумор в главата. За мен това не е
нещо невероятно, защото аз съм свидетел на сестра Пенка от Ямбол, която имаше тумор в главата и след една молитва, на другия ден ни предстоеше операция и на другия ден не можаха да намерят тумора. Във време и не намериха тумора, казаха, че скенера е развален, закараха я във военна болница. Аз помня, че тя ми каза, че се я карали на 7-ми етаж във военна болница и лекарите там са казали, бе, какъв тумор, бе, жената е здрава, бе, какъв тумор търсите, бе. Тая жена и царя. Същата работа стана с Митра. Митра в дова живее. Точно срещу вас на Златно. Дали? Само, че от тази страна на реката. Ти си от там реката, не? Да. Има някаква градинка там. При Норчето някаква. От към Норчето може. От Норчето е от татъка па другата. Между вас, нали, има ясно, друга. Ясно, толкова е това. Точно там това. На булеварда си, бе. А? На булеварда си. И какво стана там? Дъщеря и работи в Министерство на просветата, мъжа и във военно министерство. Когато отидахме, тя се опита да стане от дивана и падна на земята. Не може да пази ръговица. Минахме по мирния договор, отрече се, призна. Тя е била главен четовател на Кремиковци. И аз я попитах, Димчо я попита. Кой беше това там? Алексей Петров. А? Алексей Петров. И Димчо я пита. А с Алексей Петров правихте ли далавери? Е, как да не сме правили далавери? Правихме далавери. А сега, викам, тия пари моля ти помогна. Ами не могат. Алексей Петров може да ти помогне. Не може. Не може, никой не може да помогне. Помолихме се една молитва и си отидохме. Отиват на преглед, лекарите търсят тумора и го няма. Слагат я, нали, каза там дъщеря й, в нещо като корито, нали, минава пред цялото тяло, няма никакви тумори. И дойдоха на боли на ливада с майка си, а тя падна пред нас. И дъщеря й каза, професора ме попита, кой и цели майка ми? И аз казвам, ако ви кажа, може да се присмеете и да пострадате. Ама как ще се присмеяме? Ама аз имам документите тук и виждам какво беше и какво е сега. Как ще се присмея? Молихме се на Бога и Бог ми цели. Не се съмнявам. Не се очудвам. Друг не може да го направи. Къде и чест за това тума? Сега във Варна ще има конгрес на онкология. Ще я закараме там, за да видят брат, другарите, не другарите, а колегите онколози, че стават и чудеса, че Бог прави чудеса. И преди да я закарат в Варна, я служили на химиотерапия. И тя умира на химиотерапията. Чувате ли ме? Да чуе целия свят. Ама ти говориш против хима. Не говоря, това е Митра. Митра, която я уморих и там на химиотерапия. Ето, не можем да си опазим и царя. Не можем. Сестра ми каза за Румяна. Аз знам, на мен не Руми ми е казал. Не е верно, вика, че Румяна е отказал. Аз помня, когато Руми отива при професор Кирилов. И професор Кирилов и казва, взимай биопсия. Има образование на десната гърда. И казва, карцином, това образование не може да изчезне по никакъв начин, освен по оперативен път, химиотерапия и лъчетерапия. И тя пита, може ли да се отказва от вашето лечение? Не може. Това ми го е казала Румяна, аз го помня. Не може. Защо? Защото баща ти ще ни даде под съд. Ти като умреш, ще кажа, вие защо не я лекувахте моята дъщеря? А може ли да подпиша декларация, че се отказвам от вашето лечение? Да, тогава може. Това Румяна ми знае. Румяна подписва, отиваме от тях и аз я разпитах. Това правили, правих, това правили, правих, това решили, това правили, айде сега да се помолим,
Помолих ми се, тя беше колеричала пред мене и каза, стана, какво стана? Изцерени, стана, обаче булчката си стои. Тогава отидахме на Бачо Киров с сестра ми, с една нейна тежка. И Иван Зарев, ето, нали гърмат сега, че е предател. Кой е Иван Зарев? Е предател. Иван Зарев бил обратен. Абе, не дейте разпространява, защото ще ядете бой за тия. Ти видяли, че Иван Зарев е обратен? Ама така говорят. Ама Иван Зарев е, ама видяли го, че е предател? Ами и говорете тия раз. Той помаза една нейна дрешка и когато помаза дрешката, сестра Кева, дойде при мен и казва, имам видение. Какво видение? Когато се молехме, вика за тая, който племеница, видях една така закръглена млада жена, че Исус застана пред нея, разкопча и тук лузата и си сложи ръката тук на гърлото. Исус си сложи ръката на гърлото. Сигурно има, вика, проблем с щитовидната жлеза. Викам, не е щитовидната жлеза, а има бучка на десната гърба. Взима потника, бучката си стои. Обаче една сутрин сестра ми чува от другата стая, майко! И сестра ми вика, подкосиха ми се ръката. Тичам, какво, Руми? Какво съм? Бучката я няма. Бучката я няма. И ако беше минала на химиотерапия, не знам, и сега, верно е, аз съм свидетел на брат Стефан от Баптистката църква и имаше рак на аортата. Не го оперираха, правиха му химиотерапия. Ние се молихме за него, рака изчезна, той е жив и здрав, работи и в библейско дружество. Жив и здрав, въпреки химиотерапия. Нали, да не помислите сега, че медицината мори хората. Обаче това, което Лъчезар Аврамов пише, нали, във вестник Турства, ще я прочетете в книгите. 2% и половина оздравяват в Америка от болните от рак. 2% половина. 2,5 на 100 в резултат на химиотерапия. А 7% умират от химиотерапия. Това го казва професор Лъчезар Аврамов. А 7% умират от самата химиотерапия. Така че всеки да отговаря за себе си. Но когато Бог те е изцелил, когато си изживял това чудо и тумора го няма, къде сте тръгнали да ти правят химиотерапия? А защо тия професори ти правят химиотерапия, когато виждат, че няма никакви ракови клетки? Ами за да кажат, че те са я изцелили. За да кажат, ама не може да кажете, защото Бог няма да ви позволи да свържете името му с лъжа. Не може да се лъжи. Не можем да си опазим изцеленията. Врагове на човека са неговите домашни. Ще отидеш и търпиш. И отиде и търпя и това, което иска брат Христо да ни напомни. Да продължаваме да се молим за защита на хората, които са получили изцеление. За защита. А също така за усилване на вярата. За усилване на вярата. Когато има подобрение, нали, когато се молихме тук за брат Панталей, и аз му казах, че усетих, че Господ ще го докосне и че се подобри. И той на другия път, когато се видехме, по-добре съм, наистина. Обаче, Панчо, извинявам, а ти почна да рекламираш там гребането ли? Какво е? Благодарение на гребането. Толкова е страшно да кажеш тук в църквата, абе миналия път не мога, влачих се краката, сега съм по-добре, мога да хода. Слава на Бога, Бог ме изцелява и съм по-добре. Амин. Толкова е страшно да се каже това. Кажи, Панчо. Има подобрение, да. А, има подобрение. Благодаря на Бога. Има подобрение и ти беше ми казал, аз отивам, ще се съгласа да ме оперират. Изчаквам просто да... В очакване съм още по-добре. Амин. А, така. Ама кажи, благодаря ти, Господи. Да, амин, разбира се. Брат Петре, само това ще кажи после, ако дадеш. Значи, говорите за телефоните, таблетите и компютрите. Те са вещи, които не са виновни. Аз съм отговорен какво ще сложа вътре.
аз релаксираш ума, езика не слагам. Даже тук там е некои хим, имам песни християнски и останалото е Библии, свидетелства и нуждите, сега Хилда тук ви пише за некои работи, но това после. Така че да се молим Господ да ни дава мъдрост какво слагаме в таблетите, телефоните и в компютрите. Брат Христо, така е. Обаче Криси не може да знае какво да гледа. Криси не може да знае какво да гледа. Гергин не знаеше какво да гледа. Сега по телевизията дадоха, извинявайте, че го казвам това, но дадоха една майка е поснала порно на 4 годишното си дете да гледа порно. Тя не е пред, тя не е добре. Е, това порно излиза от тия таблети. Ножа казваме, че може да си удържаме хлеб с него, но може и да убиеме човек. Наистина, трябва да се контролира. Обаче, общо е мнението, масово родителите купуват таблети и телефони на децата си, без да знаят какво гледат в тия телефони. И голяма част от децата гледат порно. А родителите не знаят. Родителите не са наясно. И после пищат. Трябва да се контролират. Ама нека да се, нали, да се ограмотяват. Ние не сме против, техниката е против, но имай предвид, че телевизора може да бъде използван от Бога, за да се проповядва Евангелието. Но се използва и от дявол. Да се проповядват безбожни проповеди или хули против Бога. От нас зависи, нали, този, където го убиха при катастрофата. Дейвид Улкерсън. Не, бе, Дейвид Улкерсън. Цветков, бе, Цветков. Аз си спомням, стига сте лъгали народа, се обади някой тая и той вика, ами като не ти харесва, включи канала. Кой те кара на сила да слушаш? Включи си канала. Така и ние, като виждаме, че ти провяват лъжа, нали, превключи си канала. Но аз ви казвам това, което става. Тая музика отваря мозъците на хората за приемане на окултни послания. И за тия окултни послания, после децата ви ще пищат. И всичко това се прави масово по целия свят. Масово се прави по целия свят. Това момче, което беше на квартира при мене, той е мой роднина. Беше секретар на комсомола в техникума по химия беше. И той ми казва, че от комсомола са ги настроили там да говорят на младежите, да ходят на рок-концерти. Това, което комсомола и партията беха против рок-концертите, сега комсомола учи младежите да ходят на рок-концерти. А от тия рок-концерти, германците дават някаква информация, 70% от младежите в Германия до 30 годишна възраст са с нарушен слух. И всичко това е от тия концерти. От тия бум-бум-бум-бум, там това, нали? И всичко това се прави да бъде съсипана младежта на целия свят. Това се прави умишлено, разберете го. И си пазете децата, давайте им съвети, къде да ходят, какво да правят, наблюдавайте ги. Последни научават родителите. Последни научават родителите, мои братовчета, ами сина ми, вика се оказа, че е наркоман. И ти до сега какво? Ама беше отличен ученик, завърши средно образование, изпълно отличие. Еми завърши, ама ти наблюдаваш ли с кои хора общува? Къде ходи? С кои хора се събира? Нали, моя баща, Бог да го прости, вика, искам тук да си доведеш приятелите на имен ден. И аз си поканих всички приятели. Ядохме, пихме, говорихме, вицове, други работи, той между нас и след това ми каза: сине, Иван, Богдан, Стоян, това са ти истинските приятели. От другите се отстрани. От другите се отстрани. Ама чакай сега, те са ми приятели. Те са ти приятели, но тия приятели ще те заразят с нещо много опасно. Знаете ли какво стана с другите ми приятели? Единия стана, съжалявам, че трябва да го кажа, стана мъжка проститутка. Жените си го предаваха от една на друга. И ходеше специално при офицерски жени. И умря. Разболя се от някаква такава болест и си отиде.
другия се пропи. Баща ми ги е видял, кой става за приятел и кой не става за приятел. И наистина те си преминаха, тия моите приятели, но тия мои приятели, ако им кажа в 3 часа през нощта, Иване, ще дойде, кажи. Или Бог да не, готов е за мене, нали, да загуби, но да ми помогне. Стояне или тия, които ми беха съученици, наистина, той е преценил. Съжалявам, че трябва да го кажа и за сестра ми. Вика сестра ми, покачи си, покари си твоите приятели. И той казва, е, това момиче няма да ходиш. Тя го е казвал, с кой си дойде от училище и ми седи кой си. Нали ти казах, не, няма да ходиш. На другия ден пак, тя се чуди, защо бе татко, защо бе татко? Казах ти да не ходиш. Значи баща ни, нито мен ме е бил, нито нея. Мен не ме удари. Обаче нея я... Е, като я е попитал един път и казал, с кой си дойде от училище, съседи коя си, като ми удари ми един песник и аз се намерих под кръватата. Казах ти, с това момиче няма да ходиш. И викам, какво стана с това момиче? И ми стана проститутка. Той е усетил, той е видял. Поканете си приятелите на приятелите. Вижте ги, наблюдайте ги, къде ходят, с кого ходят, къде се събират, с кой се събират. Божието Слово казва, с какъвто се спрателиш, такъв ще станеш. Те ще ти повлият. Рано или късно ще ти повлият. Отговорни са, родителите са отговорни. Нали, казва ми сега, моя там братовчетка ми, пълен отличник и сега наркоман. Моля ти се, виж нещо, били са го, защото са го накарали да стане дилър някакъв там, той е отказал и те са го били толкова, че са му чупили ръката. Ти, дали беше в Исул, ти идък при Теменушка, може ли да влезем? Вика, не, не може, защото какво каза ти е полицията там, той е под наблюдение на полицията, какви хора ще го потърсят. Виновни сте, родители, наблюдавайте децата си. Наблюдавайте дъщерите си. Къде отиват? С кого се събират? Какво правят? Добре, много се разпространи. Но да се молим и за защита на изцелените. Амин. За защита. Да не си губиме изцелението, защото много лесно може да го загубиме. Исус каза на болния от 38 години. Иди си и не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Нещо по-лошо. Добре, Бог изцелява, Бог възкресява. Нали, знаем, Тавита беше възкресена. Сигурно сте гледали възкресението на този, в къде беше, в Нигерия ли беше от служението на Райхард Бонке. Нали, той директно не се е молил за него, но те са го закарали там и човека е възкръснал. Има и други възкръснали, които са оживяли, дори доколкото си знам. 50-та църква отвърля Бранхам, като лъже учител, лъже пророк, но когато е катастрофирал, той е бил много зле вече и е казал, а жена му е умряла от катастрофата, той е казал на сина си, вземи ръката ми и я сложи на главата на майка ти, той се е помолил, жена му се е събудила, възкръснала е, а той си е преминал. Той си е преминал и те еми, да, защото стана лъжи учител. Аз обаче имах информация от една от мексиканците, едно, донесаха ми едно списание, че Бранхам е бил убит от мексикански, купили се една от вземали се една кола такава от тия, от как я викат? Гробищата ли на такива чупена кола и инсценирана катастрофа, но горко им, той си е заминал, но наистина се е отклонил последните си години и започнал става учител да проповядва неща, които ги проповядат адвентистите за тия периоди и там се увлекал тия периоди, а той е трябвало да си стои там в служението. Но защо ви казвам това? Защото рано или късно
и Брахам, и Отбор, и всички велики учители ще преминат. Но Исус остава. Той е жив. Той е, който ни съживява и ни възкресява. Добре, тук има ли някой друг да пита, да допълни, да свидетелства? Нека да бъдем така свободни да свидетелстваме, защото е важно. Тия свидетелства насърчават хората. Слушах едно свидетелство за една и царена от тумор главата, дъщеря и царена от тумор главата, но там работата е, че и лекар е бил вярващ, и той е знал всичко и си съгласява това свидетелство да бъде разпространено за тия царена, но ето аз съм свидетел на тия царена, на Митра, на Пенка, тумор главата, изчезнаха туморите, лекарите ги търсят, къде са, нема ги. Пастир Бранков, бялия дроб е охванал целия тумор, охванал целия бял дроб, като в най-лувала торба. Ние се молиме за него, църквата се моли тук, викаме и аз го знам, че умира, качвам се на 88 и го гледам там в Бранков, какво стана бе? Чакай, чакай, че Господ ми цари от рак. Ама викам, знам бе, знам, че умираше, какво стана? Еми вика, наистина умирах. Вечерта заспивам, обаче потъвам. Не заспивам, а потъвам. Потъвам в някакъв мрак, някъде надолу, потъвам. И загубих съзнание. За мене Бранков е възкресен. Сутринта се събуждам. Поемам дълбок въздух. А, аз мога да дишам. Ей, скачвай, отива в коридора и докторе, къде си тренал, ще паднеш, ти ще умреш, тук ще паднеш в коридора. Бе. Нема да умра. Нема да умра. Бързо легай. Отивам, легам. Носат разни железа да ми правят, вика, скенер в леглото. И викам, момчета, къде ги носи тия железа? Трябва ти правим. Ама ще дойда там, бе. Ма можеш ли? Бе, мога, бе. Отивам, правят ми снимки, наредиха снимки, събраха се от раковата болница, докторите гледат, пулят се, гледат едните снимки, гледат другите, гледат от вчера снимките, гледат нещо и викат, не е възможно. Не е възможно. Тогава един от лекарите каза, а, това са снимки на различни човеци. И четат на първите снимки. Костадин Бранков на вторите, Константин Бранков, а тя е сгрешила тая медицинската сестра, а пък рентгенолошката, аз я познавам, тя е наша сестра, Вяра се казваш. Вяра, мъжа и писа, че е пастир в 50-та църква от Сливен. Верчето, викат я докторите, познаваш ли този човек? И как не го познавам? Познавам го, той е пастир в 50-та църква. Аз го познавам лично. Тия снимки негови са. Негови са. А тия, ми тия са негови. Какво е станало с Бранков? Този Бранков. Умрял е вечерта и сутринта е възкръснал. Това е. Това е истината. И живява още, може би, над 20 години след тази история. Повече от 20 години. И той ме покани, когато пастирите тук на Конгрешанската църква казаха след изцелението на Ивайло, който беше нямал момчето, 7-8 годишен проговори, и те пратиха Митко Шишко, Петър Велев, няма да ходи повече да проповядва в Самоков. Но, кажи му, няма да ходи и в 50-та и в Божия църква. Викам, а там, няма да ги послушам. Защо? Защото Исус казва, ако те поканат да вървиш една миля, ти върви две. И ако ме поканат 50-та да отида един ден да проповядам, аз ще отида две. Два пъти да проповядам. И наистина веднага Бранко ми се обади, дойде, вика, имаш нещо против, да идваш в Самоково да проповядаш 50-та църква, нямам нищо против. И проповядвах,
докато Господ изцери Сашка, сляпата Сашка. И когато Сашка прогледа, казаха ми, Бранков не ми каза, но ми казаха от 50-та църква, повече няма да ходиш да проповядаш там. Защо бе? Защото си казал, че е Дева Мария, Света Богородица. Ау, какъв голем грях съм извършил. А тя не е ли Света Богородица? А Исус не е ли Бог? Не, тя е родила човека Исус. Тя не е родила. А не може да го режете на парчета Исус бе. Той е Бог човек. Тя го е родил. А само плата ли е била в Дева Мария? А духа на Исус не е ли бил вътре в Дева Мария? Само човека е родил. Чудат се какво да измислят. Добре, ама нема да ходиш да проповядаш в Божия църква. А, не. Ще хода, ако ме поканат. И те ме поканиха. И така ходих и в Божия църква. И там не са ме изгонили, не са ме. Но вече се отделих от Самоков и Господ ми каза, пътят ти за Самоков е затворен. Нямаш работа повече в Самоков. Това е положението, сега ще се молиме. Може ли да кажа нещо? Моля, може, разбира се. Всеки от вас може да каже нещо, когато си събира. За насърчение, за поправление, за изобличение, казвайте. Казвай пак. Благодаря на Бога за това, че позволява и допуска раждането на новия живот. Има напоследък родени в християнските семейства дечица, Бог да ги благослови, да им даде сили на родителите им, да ги отгледат и да ги възпитат като християни. Благодаря на Бога. Така, сега се разбрахме. А Кимчо запиши Маргаритка, има ли? Не. Маргаритка. Билкова, да. А? Маргаритка, Билкова и Димо. Те имат... Маргаритка, няма нужда от повече. Маргаритка. Такива хора трябва да ги потърсим. Който има връзка с Павел, другия Павел, който идва тук, нали, и проси да му се даде някой лев. Той е сам, майка му, за съжаление, се отклони от вярата, отиде в Луковит ли беше там и се разболя и си отиде. Майка му имаше на були на ривара. Той беше много зле. Магдалена. Затвараше се, не даваше никой да влиза в неговата стая. Отидахме с майка му пред вратата му, молихме се пред вратата, Павел се подобри, пак отидахме, вече беше съгласен да се молиме за него, молихме се за него, излезнахме по градинката там и Света Троица на Константин Величков. Няколко пъти той и тя започнаха да идват при нас. Но тя нещо се разсърди, не знам какво обиди се, какво стана, не знам. И сега този човек, не го знаем, има ли родини, нема ли родини, сам ли е. И брат Христо казва, Бог ще, ще ни търси сметка, вие тия хора, защо не ги потърсихте? Защо не ги потърсите да видите какво става с тях? Затова оня, който има връзка с него, да се свържеме, да го посетиме, жив ли е, здрав ли е, има ли какво да яде, нема ли. Ние имаме какво да ядеме и ви моля никой да не ми дава повече никакви пари на мене и никакви не давайте на Димчо. Кажи и Блад. Господ, изгони от мен злите духове и да ми подари здраве. Амин. Владо е един от тия, които е вътре в тая група от болни. Кажи, брат Ради. Аз искам да познава Бога. Преди 10 години близо брат ми беше се разболял шизофрения, църквата се моли за него и Бог показа милост. Брат ми е добре в Англия, работи. Тоест, сега има затруднение с работата, да се молим за него, Бог да го усни с работа, но да е добре, учи, в университета е записан, слава на Бог. Слава на Бог. Слава на Бог. Друг, кажи, сестри. Аз имам нужда от помощ, имам принцип заболяване. По-силно. Автоимунно заболяване имам. Автоимунно заболяване? Да, автоимунно лупус се казва. И не е окей, нещата не са добре. На Мария съм сестра.
Сещате ли си, как да му обясня? На Мария, съм сестра. Сестра Мария, която е в чужбина, тя идва през лято, където вие знаете. През лято. Спомнете ли си, аз също съм идвала? Да, да. Добре. Добре, автоимунно заболява. Да, автоимунно. Казва се Светла. Да. Нали, знаете какво представлява това автоимунно заболяване? Не, аз съм от според мене, нали, станало е дума в 250-на за мене и пастир Борчев е казал, Петър Велев е Дерек Принц, българско, какво беше? Българският вариант на Дерек Принц. Българският вариант на Дерек Принц. Петър Велев е български вариант на Дерек Принц. Защото Дерек Принц говори и аз го говоря и аз съм убеден, че 90% от болестите са демонично присъствие. И съм абсолютно сигурен за това автоимунно заболяване, че е демонично влияние. Това момиче, което беше и царено от Светлана от автоимунно заболяване, от лупус, се разболях, когато след като някой беше наплескал вратата им с някаква мърсотия, нещо като лепило и тя 4 часа е търкала тая мърсотия и тогава падна и се разболя от това заболяване, автоимунно заболяване. И това беше, явно беше демон, който я напусна, когато родителите се покаяха и когато сключиха мирен договор с Небесното царство. Това, че и ти, сестро, един мирен договор, къде те има, без да се притесняваш. Казваш на Бога, тук бе име, тук паднах, обаждат ми се сестри от Бургас, от Старата гора, от други градове, от Варна, брат Петре, много добре вървех, повярвах, слушам ви, обаче паднах, пропадам, молете си за мен. Пропадам, паднах, съгреших, отклоних се. И когато се отклониме, тогава и тия заболяват. Но тия автоимунни заболявания са свързани с окулта, с окултни грехове, с магиосничество, с заклинание. И ние трябва да застанем здраво на страната на Святия Дух, на Святата Троица, да се опочиме против тия и да видим с кого общуваме, с кого се събираме, какво правиме. Пак ви казвам, не се плашете, никаква магия, никакво магиосничество не може да ви достигне, ако вие се държите здраво за Бога и говорите истината и обичате Господ Исус Христос и се пазите от греха. Магията удра хората, които са в грех. Магията удра жената, която изневерила на мъжа си. И жената на този мъж, ако ти направи магия, магията ще те настигне. Или мъжа на жената, с която ти си прелюбодействал, отиде на магиосница или на магиосник и ти прати магията, тя ще те настигне. Защото там има отворена врата и там дявола може да влезне. Там дявола може да те удари. И за да не става това, всеки мъж да си има своята жена и да не поглежда към чуждите. Защото Господ казва, самото поглеждане вече е грях. Добре, ето сега ще прочетем тия бележки, малко бележки са. Сестра Лида, рускиня, има рак. Да се молиме за сестра Лида, на сестра Лида да й кажат, ако е изневерила на мъжа си, да изповяда греха си пред някой близък, човек на когото има доверие, свещеник, пастир, сестра, брат, роднина и ако има аборти също. Също това са двете най-страшни грехове, които сестрите правят и в резултат на тия грехове ги атакуват тия духове на рак. Сестра в Господа, сестри в Господа Диана и Екатерина, Бог да ги пази от
да ги пази и благославя. Амин. Подкрепете ме в молитва, имам постоянно главоболие и болки в стомаха от една седмица и за покаяние. Брат Дердин, болки в стомаха има и там. Ще се молим, него ще го включим, нали? Моля ви да се помолите за Русица на 48 години с родила близнаци. Това е някаква медицинска, някаква родила близнаци в 8-я месец на бременността за Стефан и Божидара. Децата са интубирани и на системи. Майката е зле, с отоци и високо кръвно. И ние се молиме Бог да опази живота и здравето им, на майката и на дечицата. Благодариме на Бога за всичко. Бог да ви благослови от Галина. Сестра Галина, знаете, нали? Където имаше момиченце, което лекарите казаха, че трябва да се махне. Обаче бащата каза, няма да се маха, детенцето ще се роди и то сега е живо и здраво. Бог да го благослови това детенце. Аз това искам да кажа. Да, кажи. Това искам да кажа, че благодаря на Бога, че детето ми се роди. Защото имаше много предпоставки, тя първо да не се роди, второ да се роди преждевременно и да бъде наистина увредена, защото предозирах един месец пих доза 20 капки бигантол на ден. Витамин Д на ден, а трябваше на седмица да ги пия. И дойдох при вас и вие се молихте за мене след един месец предозиране. И вие се молихте за мене и Панчо мисля, че каза, че вижда видение, че се чупи чаша. Тоест Бог направи така, че тази отрова, която аз изпих, той я неутрализира и детето ми живо и здраво родено, доносено, а може да я рода преждевременно. Но Бог направи така, че тя се роди жива, здрава, доносена една седмица преди термин. Слава на Бога! Детето ми е Божие чудо в живота ми. Така Господ да направи с тия дечица. Господ да ги укрепи. Те са на инкубатор, инкубирани. Има такива, но да се молиме, защото от опит ви казвам, доста от инкубираните се развиват, но остават или слепи, или ням и незрещи. Господи ми запази сетивата. Амин. Да се развият и очите им, и слуха им, да се развият, да бъдат напълно здрави тия дечица. В името на Исус. Добре. Да се изправим и да се молим. Петре, да. Обади се една сестра да се молим на три от пастори евангелски, няма ги спомням имената, даже не ги знам. Трябва да им кажеш имената. Защото няма да се молят за това, който говори гносоти по адрес на Дева Мария. Той е пастир, няма да се молят. Три месеца ще трябва войната, но и се казва къде ще не, да се молим Господа. Три месеца. Остана е това опит, ето преди 41 година ти е казвано за... Още три месеца ще трябва, така ли? Три месеца ще трябва, но не се казва къде. И за Йошко ми пише. Да. За Йошко, Йосифа. Ми пише Хилда и че там нещата в Израел са напрегнати, имаме библейска политика, да се върне за мир в Ерусалим. Ама те там ще си бъдат напрегнати. Те, не чакайте в Израел се оправят нещата. Ще трябва да се изпълнат писания. Фиолетка се обади жената за... Целия Израел ще бъде заграден от звер, от врагове. И те ще искат да смачкат еврей. Те, но това ще стане, за да се прослави Господ. Сега ги гледам, трима са се събрали, Пакистан, Иран и не знам кои. Нали? За бебето на Поли, с сърцето, нали, нещо имаше някакъв проблем, да се молиме, че наближава вече термина за раждане. Бог да направи чудо, да се роди живо и здраво. Има проблем на сърцето. Клапата не работи нормално. Господ тая клапа да я отвори. И за... Като се сетиш, ай. Родителите кажи. Тази жена, дете на Вербила.
А? Той е Людмил. Людмил, да. Людмил. Ама той е... Людмил влиза в тая група. Людмил влиза в тоя списък. Ако кажеш да прочетем списък... Да. А, прочети списъка и хората да си го запишат. Сега, аз ясно си го запиша. Аз за себе си съм добавил и Йосиф и Хилда и Зелма. Ама Йосиф, само Йосиф, само не може Хилда. Добре. Не може 10 души, моля ви. Йосиф. Само Йосиф. Йосиф от Израел. Добре. Той наистина е тежко се. Филип, едно детенце, там родителите трябва ли да се споменават? Полина и Емануил, око? Не, не. Ти ги казваш. Само Филип. Мисля, ние се молим за 15 или 20 деца. Вие във вашите списъци си напишете добре, още 20, ако искате. Добре, добре. Но тия хора, които тук ние ги предлагаме, ги включете във вашите списъци. Сега и сега, ако някой да Димчо ги е написал, някой да ги напечати и да ни ги даде, амин. Нали, да знаем и на мене и на всички. За неделя има ли човек, който да застане в неделя в пост? Съгласно Теменушка. Но неделята е добре да се въртим и да се сменяваме, защото един и същи в неделя май ще ти бъде трудно, а? Нямаш нищо. Аз като съм взел петък, ще карам петък. Петък, да, си караш петък. После брат петък на празник, като е? Сега, на Възкресение Христово няма нужда да постим. Аз съм вторник. Захари съм. Да, на Възкресение Христово не е редно да постиме. Да. Така че Господ няма да ни се сърди, ако постиме точно на Възкресение. Добре, напишете ги тия списъци. Ако искате проверка да направим тогава, дали са правилни... Еми да, чети ги. Криси. Криси. Любомила. Любомила, тук е. Да. Влади. Влади. Димо, брат... Димо на Маргарита. Ага. Точно. На Маргаритка. Людмил, на тая жена. Дедушка. Людмил, да. Гергин. Гергин. Брат Йордан. Брат Йордан, така. Да. Иво, на брат Васил. Иво не е обладан, бе. Иво. Ма не е обладан, той какъв е Иво? Той има проблеми с алкохола, той не е обладан. Ама вторник това говорите? Ема говорихме, ма, не, той не е обладан, говориме за обладани хора. Зависим, ама да той е обладан. Той е обладан от дух на алкохол. Той брат ми тогава трябва го включиме. И брат ми е обладан от дух на алкохол. Е, брат ти не е обладан от дух. Е, обладан е, той пие всека вечер по 200 грама. Е, 200 грама... Е. Не ми говори сега, моля ти. Сега... И други има ли, трябва да включим. Добре, за Иво, не знам. Сам ли това, да. Иванка. Сестра Иванка. Коя Иванка? На поличката. А, Иванка, да. Така. Да. Йосиф казахме. Йосиф. Това детенце Филип се спомена тогава за списъка, не знам кое е. Кое е това Филип? Кое има ли някой? Е Филип на Полина и Емануил, родители. Може би е това, дето е с порок на сърце. А, може да е. Ама не, той е роден. Марито, къде отиде? Той е... Мария, къде си? И това е друго. Не знам. Добре, оставяме го това. След това е Мирослав. Не знам. Ами Мирослав не е обладан, ама слагайте го него във вашите молитви. Ние си се молиме за него. Като се молите, помнете го, Мирослав. Така и сестра Мария казва за нейния син, Захари. Зарко. Зарко. А какво му е на Зарко? Къде е Мария? А Петя? Петя е с автоимунно заболяване. Запишете Петя. Това са заболявания, които не може медицината да помогне. Добре, обаче, ако са невярващи, ако са невярващи, какво правим тогава? Ако не вярват. Ако не вярват, да повярват.
да се молиме Господ да ги докосне да поверва. Да ги привлече. И сега аз ви казах, всеки ден се не пише по 100-200 хора, за които да се моли. Но тия тук, които се молиме, специално за тия, които са обладали, които са тежко болни, които са вързани. Кристина ли се казва и Емилия там, сестрите? Кристина и Емилия. Обаче е добре да запишем и Емилия на Лора майка. И тя е много зле. И тя е зле, не може да ходи, не я виждаме между нас. И такива, които са болни от рак, от левхимия. Тук кой беше от левхимия? И още една жена каза, че е болна от левхимия. Болни от рак. Да станат 20 души. 20 души по 2 минути, 40 минути. На ден може да се молите. Напишете го това, напечатайте и дайте на всички останали да се молят и тия, които са в пост, и тия, които не са в пост. Анелия на Снежа? Анелия, да. Запиши я. Ако има и други, казвайте. Други има ли? Кажи. Не знам дали може на мъжа ми, голямата дъщеря Екатерина, тя е в Москва. Аз не чувам. Трябва да ви преведете. Голямата дъщеря е Екатерина. А? За голямата дъщеря е Екатерина. Тя е обладана, да. Да, дето и два при нас и си свърха излез. Тя е в Москва и живее сама. Ама мъжът и трябва да идва. Да идва да я предлага. Я се молим и за Екатерина. Преди брат Сирчо. И за другия ми син Кирил. О, ми да, Кирил. Трима са ми даде Господ откровение, които го мъчат. Кирил. За да ме питаш нещо. А? Да. За това дете, дето Филип ли се казва, дето сърцето му. Но то още не се е родило. Да. Ама има някакъв Филип, знаеш ли кой е то? Не знам. Може би за него се говори, че така ще бъде кръстен. Ема не знам. Кажи, Радико. Кои са Фалина и Емануил, кои са? Не знам. Значи не е това. Но е това. Друго е. Ради, казвай. Аз не знам дали ме чуваш. Чакай да дала по-разбрина. Значи, брати и сестри, понеже сестра ти мъжко каза за не вярваш и ти, когато църквата се моли за брат ми, който бе изцелен от шизофрения 2009 година, 2011 година, вече забравих много време мина. Да. След това брат ми почна да живее както светските хора. Едеше, пиеше, ходеше. Младеж, обикновено младеж. Да не видиш нещо лошо, обикновено младеж. Ми се спираше, много енергичен. Обаче аз исках той да го привлече Бог към църквата. Да повярва. Да повярва, да. Да удари слава на Бога. И започнах да се моля за него и да пости. И след като постих за него, видях три нечисти духа, облечени в Бог ми даде съновидение, облечени в черно. И тези три нечисти духа си говориха и казаха, ако знае, че трябва да пости за него, колко бяха бе? 13 дена, че да го освободим ни, и това беше съня. Фактически получих аз ги чувах, но те не знаеха, че аз ги чувам. Искам да кажа, че ние християните имаме голяма сила, не би казал, но блаженни сме, имаме отговорност като християни да постим и да се молим за нашите близки роднини, Бог да ги привлече към себе си. Един ден Бог ще ни търси отговорност какво сме направили и как сме се отхождали с тази отговорност, с това блаженство. Блаженни сме. Това говорихме до сега, да се че тия хора, ако бъдат освободени и не повярват и си останат в света, тия бесове ще се върнат. И за това говорим, че хората, които са тук, ето ги, Хриси, Любомила, тия да бъдат развързани и освободени. Сега има хиляди хора, които са в психиатрата. Ние не можем да се молим за тях, те са там, те не вярват. Дай Господ да ги освободи.
Дай Боже да ги освободи и тех. Ама Господ иска да повярват, за да може да спасат душите. Ако те си останат такива, ние се молим и за Иво, Господ да го освободи от алкохола. Но ако той си пие по цели нощи и не... Знаеш ли какво ще стане? Ще се разболее. Иво ще се разболее, за да го освободи Господ. Аз това ти го казвам от опит. Защото няма друг начин. Господ няма да каже така, хоп, отутре не му се пие. Ще го притисне и лекарите ще му кажат, ако продължаваш да пиеш, ще умреш. Ще умреш. И той трябва да реши дали да умре или да продължи да пие. И аз съм, мой първи братовчет каза, и да умра, ще продължавам да пия. И си умре, Цветан. Бог да го прости. Първи братовчет. И да умра, продължавам да пия. Така че ние ще се молиме, Господи, развържи го, освободи го. Но главно то е, като бъде освободен, да се стабилизира в църквата, да застане в църквата. Ако си отиде в света, няма да стане, защото Господ за това го е притиснал, за това го притиска, за да му спаси душата. И за това е по-важно, както Теменушка каза, да повярват тия хора. Да повярват, да се обърнат. И така се молете, Господи, открием се. Открием се, да те познаят, да те видят. Ти си мощен, да ги привлечеш към себе си. Но на сила няма да става. Те трябва да пожелаят. А това, че ние ще се молиме, означава, че Бог ще подейства, ще прати ангела си там, да ги предупреди един път, втори път. Може да им се случи премеждие, може нещо друго. Може да се разболеят, може да им прати сън, за да ги привлече към себе си. Но в крайна сметка те имат свободна воля. Ние обаче сме задължени да се молим за тях, но не можем и на сила да ги направим, защото тогава би означало контрол. Контрол. Той, ако правим християнин, оня го отпърляме. Нали ме разбрахте? Да. Добре, да се молим и за тия хора, да се молим и за всички, които ще постят. Аз вярвам, че това е откровение от Бога. Търсят доброволци. Тия доброволци трябва да го правят от сърце. Ако не го правят от сърце, не се хващайте. Изобщо няма нужда да постите, ако мрънкате и ако негодувате. Нали, ето, ние се постиме, ние постиме, а Мила не ни слуша, а ви, Криси, не ни слушаме. Не може да ви слуша. Не може да ви слуша, защото тя не може, тя е вързана. Ще я запишем. Пепи Чакъров предложи сестрата Пепи Чакъров, дето е с множествена склероз. И то също е автоимунно заболяване. Кой? Автоимунно заболяване е множествена. Твойто? Не, Петър. Петър Чакъров. Петър Чакъров. Какво се автоимунно случва с салонче? Ами, вися, аз за него нямам вяра, молете се вие, аз ще се моля за него. Защото аз имах откровение, който остане при Мария, при майка Мария, ще умре или ще остане траен инвалид. И той остана, и на Елена мъжа и остана. А Елена мъжа и умря, а той остана траен инвалид. Защото Господ го казва, излезте от там, махнете се от тая Мария, те не слушат. Какво да правим сега? И сега, когато с Димчо искахме на нова година да го посетим, той вика, не, не, нема да идвате. И е така. А и това ви казвам. Който мене отвърля, отвърля моя небесен Отец. Който вас отвърля, мене отвърля. А който мене отвърля, приема дух на смърт. Разбирате, когато ние каниме някой да отидеме, да дойдеме, да се молиме за те. На Димчо, жена му се обажда,
Аз съм, абсолютно съм сигурен, че Виктор Вилчев щеше да бъде изцерен, защото на мене Господ ми казва, иди помогни на Вилчев. И аз му се обаждам и казвам, имам откровение да ти помогна, какво трябва да направя? Ела, ще те ръкоположим за дякон. Абе, аз не искам да ставам дякон. Майор Николов ми предложи да стана пастир на твоето място, да стана председател на Перицятието. Аз не съм тръгнал да ставам дякон. Имаш нужда да ти се помогне. Благодаря ви за любовта, която имате към мен. Не мога да ви приема. Сигурно 20 000 християни се молиха за него за изцерение. Защото им е 50 евангелски църкви в България. А колко в чужбина се се моли? А който вас отвърля, мене отвърля. Сега немам нищо против, нали, нищо не ми е направил. Брат Петър, моля си за него, моля си за майка му. Но, казвам ви, това е истината. Исус идва, не можем да ви приемем. Какво да правим? Ще продължим да се молим. И се молим, дай Боже Господ да им даде спасително покаяние. Окаяно е състоянието. Окаяно е състоянието. И тук имаше и някакви неща, които бяха неверни неща. Той почина, той е Димитър. Водопроводчика. Нали? Ярче. Нали? Той е казал, на кой е казал? На Марето ли? На кой е казал, че не е имал в дома си, не е имал икони. А той стана тук и каза, ето тая икона съм я снимал от негови икони. Не е имал икони. Защо трябва да говори неверни работи? Ама той не е добре. Изхвърлил ги е. А? На мен ми каза, че ги всичко е махнал от къщи. Е, май го това отива и каза, ето тая икона съм я снимал. А и с тия икони, това също е ерес. Това е подигравка с образа на Господ Исус Христос. Тая иконоборската ерес. Ако тия икони ги е хвърлил в кофата за буклук, не мога да му помогна. Казаха, че ги е дал на свещеник Илия в правилата. А, добре, ако ги е дал, добре. Добре, включвайте го и него. Там, включвайте ги. Включвайте и... Кой още? Има ли още някой? Малката Бойка. Малката Бойка. И малката Бойка, и тя има проблем. Включите и малката Бойка. Още проблеми има. Болните от рак също. Това не може да се помни. От левхимия, от рак. И напишете тия списъци. И вторник ги раздай. Аз как да се обаждам на Петър да го караме да идвам на Господ на трапеза. Да се издират такива хора. Кажи, ясен. Също, огледайте се, вижте, има ли някой да живее близко до Тервел. Да го потърсиме, да видиме къде. Къде е? Също и за Павел. Къде живее този човек? Да ги огледаме, да видим. Сега аз пак ви казвам, също за Антуанет. Обаче аз ти казвам, той казал, на тебе ти казал, че не е писал такова нещо. Аз го намерих в бележката. Аз искам да идвам при вас, но вие не се променят. Той сега ми казва и тия дена ми казва. Ама писал ми е бележка. Той е писал. Той го е написал, обаче той го е написал, че ние не иска да идва заради ние. Аз и той, семейството не искаме да се промениме за това, което Бог... А, вие не искате да се промените. Ние. Заради това не иска и вчера... А, добре. Е, добре, добре. Ясно, добре, че се обади. Защото тази бележка пише, аз искам да идва при вас, а вие не се промените. Не, за нас. А то е за вас. Добре. Ясна е картина. Други. Други да включим. Сега може и по време на поста да се включат други хора.
Брат Иван, трябва ли да го включим? Ами трябва. И той не е добре. Коя е фамилията? Кажи, фамилията как? Кузманов. Не се сърдете. Ако трябва, ще запишем всички до един. Всички, които имаме проблеми. Ама се, ама и аз имам проблем, ама и аз имам проблем. Ами добре. Нали, аз съм записал това 300 души тук, а може ми всеки път да ги споменаваме, но можете да си ги вземете от интернет, да ги си запишете и да се молите за тях. А отделно ние може да се молиме за всички наши роднини. Бащи, майки, братя, сестри, братовчеди, Господи, вярвам, че това е угодно пред Тебе, да издириме всички натоварени, обладани, атакувани и измъчвани от злите сили. Разбира се, те са дали повод, те са отворили врата, за да се промъкват тия бесове в домовете, в сърцата им, да пленяват душите им. И ние Те молим, Господи, да ни помогнеш, защото вярвам, че това е, което правим и сега е по Твоята воля. Да, Господи. Помогни ни да го направим и така, както Ти искаш. Амин. С пълна сериозност. Амин. Да се молим за тия хора. Разбира се, подарението е най-много пада върху родителите, върху роднините, но и ние да помагаме с молитвите си за тези хора, които дявол е успял да нарани жестоко. Да плени душите, да отклони живота им. Амин. Ние Те молим и за такива хора, да ни дадеш, Господи, Твоята любов, Твоята милост. Към такива загубени хора ние четеме. За загубената овца, загубената драхма, за блудния син, че Ти скърбиш за тия хора и се радваш, когато някой от тях се обърне. Амин. Но ние също скърбим за това, че някои от хората, които беха освободени, се върнаха в света и състоянието им стана по-зле отпреди. И затова Те молим и тези хора, които Ти освобождаваш, молим и Ти за тяхната защита. Амин. Да проумеят, да разберат, че Ти не се шегуваш, когато казваш иди си и не се грешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. Тие, които са развързани и освободени, тие, които ще бъдат развързани и освободени, моля Те, Господи, да ги бронираш, да ги пазиш. Молим Те за нашите близки роднини, които ние познаваме, такива, които също са обладани. Вярвам, че това е Твоята воля, тези хора да бъдат представени пред Твоя небесен престол. Амин. И Ти имаш достатъчно силна небесна армия, с която можеш да ги развалиш. Всички до един. И да не лишаваме нито един, който е обладан. Защото и болният от рак е обладан, и от левкемия е обладан. И от хазарт е обладан. И от алкохол е обладан. И от блуднически демони и бесове, и от други первезни бесове също е обладан. От Содомия е обладан. И ние Те молим и за тия наши сънародници, които са в окаяно състояние и които обикалят по църквите и търсят помощ, но помощ няма. Моля Те, Господи, ето Ти искаш да застанем и съвсем сериозно за развързването и освобождаването на тия хора. Молим Те, Господи, да ни дадеш сила, духовна, физическа, когато заставаме в пост молитва, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Амин.
Сега те молим и за тези хора, които брат Патриков прочете, и за други, които ще бъдат присъединени. Прати ангелите си да ги преследват, да ги придружават, да бъдат с тях в сене им, в храната им, в ходенето им, в ставането им, в лягането им, да бъдат с тях, докато бъдат развързани и освободени. Защото вярвам и изповядвам, че това е Твоята воля. Твоята воля е тия хора да бъдат пуснати на свобода. Пленниците да бъдат пуснати на свобода. Но Ти искаш от нас малко да се потрудим и да оставим ледността, мързела на страни, да намерим време за молитва. Господи, възстанови молитвения дух в църквите. Амин. Възстанови молитвения дух в домовете ни. Амин. Алилуя. Възстанови молитвения дух на всеки един от нас. Амин. Амин. Да намираме време за молитва. Амин. Ама да може да се оправдаваме в съдния ден, нямахме време. Да, Господи. Прости ни, Господи, че на всички ни се доспа, а светилниците гаснат. И затова те молиме, Господи, помогни ни да запалиме светилниците си. Молиме те сега да минеш от глава на глава. Да се докоснеш до всеки един от нас. Да ни изпълни със силата си. И твоята сила да мине от темето на главата ти до пръстите на краката ни. Ти знаеш, Господи, че всеки ще представи своя ближен, своя мил на сърцето, брат, сестра, майка, дъщеря. Но ние искаме не само нашите ближни, но и чуждите ближни да бъдат представени пред Тебе. И за те молиме, помилвай ни, помилвай нашите роднини, оплат, помилвай нашите родове, които стоят настрани от нас, нашите роднини. Тие, които са противници на вярата ни, и те ги докусни. И те ги помилвай. Молиме те за пастирите. Молиме те, Господи, за свещениците. Ето настъпва Страстната седмица. И ние те молиме през тая седмица да си дадеме сметка къде ходиме, какво говориме, какво правиме, какво мислиме, кого осъждаме. Не осъждаме ли Теб? Не викаме ли разпни го? Господи, да не бъде това в нас. Моля Те, Господи, да ни помогнеш да дойдеме до съвършено и пълно покаяние. И да се откажеме от осъдителния дух, да се откажеме от духовната гордост, да се откажеме от църковната ревност, която ни прави зли християни. Моля Те, Господи, да ни опазиш. Моля Те, Господи, да помилваш всички тия хора, които ги споменахме сега, че ще се молим за тях, за тяхното развързване и освобождаване. Амин. Да бъдат развързани и освободени. Амин. И вярваме, че това е Твоята воля. Алилуя. Вързаните да бъдат освободени. Амин. Затова те молиме да приемеш поста ни. Амин. И да ни изпълваш със сила. Алилуя. Да ни очистваш, да ни освещаваш. И когато застанем на молитва, да усещаме Твоето помазание и Твоето присъствие. Алилуя. Молиме те, Господи, и за брат Панталей, който си отиде, може би беше наскърбен нещо, не знам, с теменушка. Моля те, Господи, да го помилваш. Да му дадеш да проумее, че Ти си изцелителя на всички болести и страдания. Разбира се,
Той вярва и на лекарите, и в това няма нищо лошо, но когато лекарите се избутват напред, тогава те стават идоли. И затова ние не желаеме да се кладеме на медицината, желаеме да я ползваме, но първо при Бога, а после при лекарите. Амин. Молим те за Йосиф. Дай победа там в Израел. Амин. Молим те за Мирослав. Победа в Германия в дома на Мирослав. Амин. Молим те в дома на Стара Розалия. Победа в този дом. Амин. Молим те в дома на Любомила. Победа в този дом. Алелуя. Лес в този дом. Молим те в дома на брат Цилио Сидеров. Победа. Амин. В двамата му синове. Да бъдат развързани, освободени и царени. Милост Господи за сестра Марияна и нейния дом. Амин. Милост за целия дом. Ти знаеш, Господи, каква е мъката и в този дом. Влез в този дом. И развържи, освободи всички измачвани, натварвани. Молим те за дома на Петър Чакъров. Влез в дома на Петър Чакъров и да се разпръснат бесовете от този дом. Да настане мир и радост в дома им. Господи, молим те за дома на Неделин. Ти знаеш и там какво е състоянието му. Развържи го, освободи го от бесовете, които го лъжат. Прости му греховете и освободи духа и душата му. Смири се и за други такива наши брати и сестри. Молим те за Павел. Влез в дома на Павел. Господи, влез в дома на другия Павел. Той е сам. Помилвай го. Влез в неговия дом и бъди му другар. И спаси го, Господи, и помилвай го. Молим те за всеки един от нас. Помилвай ни, благослови ни, докосни ни, изцери ни. Иди сега от темето на главите ни до пръстите на краката ни, души святи, и в името на Господ Исус Христос изцерявай. И премахвай главоволия. Изцерявай, премахвай глухота. Изцерявай очи. Изцерявай гърла. Изцерявай носоглътки. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай панкреаси. Изцерявай левкемии. Изцерявай раци, тумори, да се стопяват, туморни образовани, ракови образовани, да се стопяват и да изчезват. Изцерявай черни дробове, изцерявай бъбреци, изцерявай простати, изцерявай артери, вени, капиляри, изцерявай стави, изцерявай кости, изцерявай сухожилия. Изцерявай мускули. Изцерявай, Господи, психични разстройства. Изцерявай нервни разстройства. Изцерявай всяка болест, всяка немощ от Твоя народ. Благодарим Ти, Господи. Молим Ти, помогни ни от тук да си отидеме здрави и царени по домовете. Помогни да занесеме Твоята сила и Твоето помазание в домовете си. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници,
и не ни повлечи в изкушение, но избави нас от зла, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам на един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе до небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа Святого Господа животворящия който от Отца и Слава когото се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците, петна, свята, вселенска и апостолска църква, и заповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам на крещение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето издигам тези грехи пред Тебе. Моля Ти да ги осветиш. Амин. Нека да мине силата и присъствието на невидимия Святи Дух през тях. Амин. Да бъдат осветени. Амин. Молиме Те, освети людите, които ще вземат тези дрехи. И когато бъдат положени върху телата им, в името на Отца и Сина и Святия Дух Ви заповядваме, болестни духове, всички нечисти, болестни, зли духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете сърцата им, напуснете умовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Не се връщайте, не увреждайте други души, но идете там, където Бог ви е определил място, в името на Исус. Амин. И има само едно видение, брат Кирчо, когато спомена на него и домът му. Аз казах, брат Кирил Сидоров, аз казах, съм служил с карабина, с пушка. Виждам пушка, как карабина. Виждам една така карабина, поставена там пред. Тя забравя как се казваше стойката с оръжието там. Те бяха наредени на... Ето се слагат пушки. А, така. Виждаме точно пред тази стойка изправена така пушката. Карабина. На мен ми казаха, че в моя дом на село има скрита резана пушка, която ми е дошъл от фронта и аз търсих, рових, но може някъде да е зазидана, не знам. Ако има такова нещо и в дома на Кирил, нали, може тук, може на село, нали, бях предупреден, че домове, в които има огнестрелно оръжие, ще пострадам. Защото по време на промените 90-та година раздадоха 900 000 единици оръжие на другарите. И това оръжие се намира под домовете на другарите. И това оръжие носи проклетия. И ние сме свидетели с Димчо за един младеж, който се изпускаше
извинени и по-големи и по-малки. Да? И като отидахме, го попитах, имате ли оръжие в къщи, и той каза ми да. Вика, аз имам магазин за оръжие. Искате ли ви сина ви да оздравее? Искам. Сменете си професията и се отървете от оръжие. Този човек не е наш брат, не е вярващ. Смени си професията, махна той и стана пазач в някаква банка. И сина му Бог го изцери и започна да си ходи на училище. Бог иска да види това, да види, че ние се променяме. А, един пистолет какво ще наслушане трябва. Един пистолет там има по край този пистолет демон на убийство. И той стои. Той е демон на убийство. И има такива хора, на които ми казват и изповядат, брат Петре, като мина по край тебе, чувам вътре в мен глас. Заби ножа в гърба на Петър Върха. В теб, в твоя дом има дух на убийство. Освободете се! Освободете се! Очистете се! Сега ходихме, къде беше с Димчо при... Викаме, аз какво да правя, като го зазидах, вика в плочата на къща. Когато се бърка в бетона, си изтожил пистолета там вътре. Ами, викам, не знам... Унищожил го е! Унищожил си го, не се плаши. Добре, Панчо, казвай да ми кой бъде. Молитва за обладаните. Ами води се жестока битка между две армии. Започва битка. В тая битка тия, които участват, да знаят, че са войници. Трябва да се въоръжите с Божието всеоръжие. И в моментите, в които тези хора са в светлата част на живота си, не са обладани, както Христина има светли периоди, близките трябва да им говорят, да отворят сърцето си за Бога. За когато се моли да ни помилваш нас и нашите роднини, виждам една огромна църква, подобна на тази на Голгота, и хиляди по хиляди хора са вдигнали ръце към небето и се молят. Когато се моли за болестите, най-различните болести, да бъде според вярата на хората. И когато се моли за дрехите, виждам един свещеник застанал прав на амвона и е положил ръце върху дрехите. Дрехите са осветени, приемете ги с вяра и кажете, молите да казват. Благодаря ти, Господи, че показваш милост към мен. Амин. Така приемете тия дрехи и тогава ще има резултат. Ако ги приемате със съмнение и си казват, кой е това брат Петър се е молил? Дали, той нито е помазан, нито е ръкоположен. Ама да опитам, няма да стане. От такова опитване няма да стане. Трябва да вярваш, че Господ ги е помазал. Не Петър Велев и не брат Христо или който, или Панчо или някой друг. Църквата се моли за тия хора. Господ ги помазва. Ние сме свидетели на изцерени хора от такива, от тежки болести, с такива кърпички. Една кърпа, Георги Папазов, я занесе, понеже днеска говорихме за Възкресението, сестра Бонка, детето беше умряло в отровата й. Нямаше пулс. Нямаше звук. Помолихме се на една такава дреха, Георги Папазов я занесе, служия на корема на Бонка, дойдоха да я оперират и тя каза, няма да се оперира. Защо? Защото детето е живо. Абе как ще е живо, бе? То няма пулс, няма то, детето ти е мъртво. Ти си
Така е казал там професор. Ти си медицинско лице. Ти знаеш какво ще стане отравяне на кръвта и умираш. Къде се противиш? Абе, докторе, детето рита в отровата ми, мърда, бе. Как ще мърда, бе? Той е мърда, бе. Мърда. И Бонка роди едно хубаво момиченце, то сега сигурно може да е майка вече. От такава дрешка, е такава дрешка, занесе Георги Папазов в болницата и Господ възкреси това мъртво дете. Ама трябва да го приемеш с вяра. Трябва да се приеме с вяра. А ако си каза, абе, може и да стане, може и да не стане. Може да стане, ама да опитам. Защото аз като ви говоря, и аз съм го правил, аз съм получавал такива дрехи, носи ми някоя бебеди, кой се моли за... Абе, добра, айде, дай. Дай, ще я сложа на главата си, на сърцето си, ама не го приемам, че ще стане. Разбирате? И после викам, я да си премера кръвно. А, високо е, не стана. Не можа да стане. И високо да е, ще стане. Братята се моли, църквата се е молила за мен. Повярвайте. И добре да привършаме, защото Вики пак ще ни изгони от тук и ще кае стана 8 часа. Другата събота от... Сега ние се помолим от 4. Другата събота пак ли ще от 4? Е, как искате другата събота? Няма нужда да променя нещата. А? Просто да казал 4-4, край. Еми, защото е възкресение. Е, няма значение. Няма значение. Който иска да дойде, който иска да... Сега, нека да си помолим и за тая сестра, за първ път идва между нас. Кажи, какъв беше проблема? Болна съм от Паркинсон. Паркинсон. Ето, виждате, ръцете и мърза. Сега. Повтарай след мен и всички останали. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра! Идвам при Теб с вяра! Че Ти си Божия Син! Че Ти си Божия Син! Умрял за греховете на целия свят! Умрял за греховете на целия свят! И за моите грехове! И за моите грехове! Съжалявам за всичко, което съгреших! Съжалявам за всичко, което съгрешиш. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам баща ми и майка ми. Почитам баща ми и майка ми. И техните родители. И техните родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Унищожи го, Господи. Унищожи го, Господи. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Защото ти като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклетии върху себе си. Взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен си изговорени магиосничества. Ако срещу мен си изговорени магиосничества. Клетви. Клетви. Заклинания. Заклинания. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. И замени ги с благословение. И замени ги с благословение. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъже пророка. От духа на лъже пророка. И от всичките им лъжливи учения. И от всичките им лъжливи учения. От всичките им ереси. От всичките им ереси. Съжалявам, ако съм участвал в окултни грехове. Съжалявам, ако съм участвал в окултни грехове. Прости ми, Господи. Прости ми, Господи. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. Има вечността. Има вечността. Да бъда с Теб, Господи. Да бъда с Теб, Господи. И с Твоите свети. И с Твоите свети. И с
затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духът ми. Освободи духът ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Амин. Амин. Някога занимавали ли сте се с нещо с окул? Не. Никога? Не. При ванга? Не. Не. При окултисти? Не. Член ли сте била на БКП? Не. Не. Дух на Паркинсон. Сега ти заповядвам в името на моя небесен Отец. Да напуснеш тялото на тази моя сестра. Амин. Амин. Ти си я излъгал по някакъв начин и се настанил в нея. И я увреждаш. Сега ти заповядам да напуснеш тялото. Амин. Тя сключи мирен договор с небесното царство. Алелуя. И Господ ни даде обещание, който от сърце го направи. Аз вярвам, че тя го направи от сърце. Амин. Ще бъде изцерен от всяка болест. Амин. И от всяка немощ. Амин. И ще бъде изцерен и от Паркинсона. Амин. И сега, в името на Отца и Сина и Святия Дух, заповядвам ти, душе на Паркинсона, да напуснеш духа й. Амин. Да напуснеш душата й. Амин. Да напуснеш сърцето й. Амин. Да напуснеш тялото й. Амин. Да се махаш от ръцете й. Амин. Да отидеш там, където Господ е определил място за теб. Амин. Господи Исусе, на този ден ние празнуваме Възкресението на Лазар. При Паркинсона има мъртви клетки. И ние те молиме тези мъртви клетки да регенерират в този момент и да ги възкресиш. Възкреси мъртвите клетки в ръцете, в нервите на тази наша сестра. Възкреси ги, Господи! Помилвай я, Господи! Запиши името и на небесата. Заповядай на Твоите ангели да я изцелят. Амин. Да я възкресат. Амин. Тя да дойде. Амин. И да прослави името ти на това събрание. Амин. В раните на Исус бъди изцерена. Господи, ти си казал, Исусе, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Амин. Аз точно това правя сега. И те моля тези твои думи да дойдат върху сестра Маргарита. Маргарита. Тези думи, излезнали от устата на Божия Син, амин, да дойдат върху сестра Маргарита. Амин. И тя да бъде здрава. Амин. Амин. Ето полагам моята грешна ръка върху Маргарита. Алилуя. И изпълнявам Словото Божие, дава, което ти си изговорил и на кое ти ми каза, полагай ръце за изцеляване на болни. Ето полагам, Господи, и те моля да изпълниш Словото си върху Маргарита. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прошка на греховете ти. Амин. За изцерение на тялото ти. Амин. И за съвършено освобождение от всяка демонична атака. Амин. Бъди изцерена в раните на Исус. Амин. Ти си казал, Душе Святи, чрез апостол Яков, болните да бъдат помазвани с масло. И молитвата, която е с вяра, ще придигне страдалеца. И ако грехове е сторил, ще му се простят. И затова сега църквата се моли за Маргарита. Да я придигнеш. Амин. И ако грехове е сторила, прости и греховете. Амин. И цари тялото ви. Амин. В името на Исус. Амин. Три видения. Едното е доста ракетни установки, които изстрелват ракети.
Молитвите се чуват, приеми ги и ги повярвай. Втората, един трактор и един мъж с манивела за върта. Манивелата и двигателът стартира на трактора. Проблеми имаш ли с сърцето? Имам кръвно, но с сърцето чак не бъде. И средството е да бъде според вярата й. Амин, да бъде според вярата. Повярвай, сестро, вярвай, че ще се случи. Да, може да се припишеш, няма проблеми. Тук може да се кръстите, аз дам, че продължите Евангелие. Не, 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 не се кръсти. Защо бе? Защо бе в името на Отца и Сина и Святия Духа? Какво се плаща?